Орочите, друга тунгуска народност от района на Ра, Амур, имат еднотипни мечи празници. Всеки, който улови мече, смята за свое задължение да го отглежда в клетка около 3 години, за да може в края на този период да го убие публично и да изяде месото му с приятели. Тъй като, макар и организирани от отделни хора, празниците са публични, всички се стараят да уредят нещата така, че във всяко село на Орочи да има по един такъв празник през годината. Когато изведат мечката от клетката, мъкнат я вързана с въжета от колиба на колиба. Придружават я въоръжени с копия, лъкове и стрели хора. Във всяка колиба черпят мечката и водачите й с понещо хубаво за ядене и пиене. Това продължава няколко дни, докато бъдат посетени всички колиби не само в това, но и в съседното село тези дни са отделени за забави и шумно веселие. После връзват мечката за дърво или някой кол и тълпата я убива със стрели, след което изпичат и изяждат месото й. При урочите утра тунджа жените участвуват в мечите празници, докато при урочите утра. Ви жените не бива да се докосват до месото на мечката. Едва ли може да се прави разлика между начина, по който тези племена се отнасят към пленените мечки и култа им към тях да вземем за пример молитвите към нея, докато е жива и след като я е умъртвят, предлаганата и храна, включително част от собствената и плът, която поставят пред главата на животното, обичаят на гилеките да развеждат живата мечка по реката, за да им осигури улов на риба и това, че е мъкнат от къща на къща, за да може всяко семейство да получи нейната благословия, също както в Европа разнасят на пролет майското дравче или представителя на дървесния дух от врата на врата, за да разпръснат сред всички новия заряд от енергия на възраждащата се природа. Освен това обичаят да се взема участие в изпиването на кръвта и изяждането на месото на мечката и особено обичаят на айните да разделят съдържанието на свещената чаша, сложена пред мъртвото животно, напомнят много за причастие. Предположението се потвърждава и от практиката на гилеките, да имат специални съдове за месото и да говорят на огън запален със свещен камък и огниво, които никога не използват за други цели. Нещо повече, преподобният Джон Бачелър, нашият главен източник на сведения за религията на айните, откровено описва като култ, церемониалното уважение, отдавано от тях на мечката, и твърди, че без съмнение тя е един от боговете им. И наистина, когато говорят за нея, те системно употребяват думата към уй, Бог, но както посочва сам гъ. Бачелър, тази дума се употребява с различни оценки на значението и за множество предмети, така че не можем със сигурност да правим извода, че що ми използват за мечката, действително смятат животното за божество. Нещо повече, изрично ни се казва, че айните от то, Сахалин не смятат мечката за божество, а само за пратеник на боговете и това се потвърждава от посланието, което тя трябва да отнесе след смъртта си. Очевидно за гиляките мечката е посланик, изпратен с дарове при Бога на планината, от когото зависи благоденствието на хората. В същото време те се отнасят към животното така, сякаш то стои по-високо от човека, дори сякаш дребно божество, чието присъствие в селото разпръсва благодат, докато го хранят и гледат, а най-вече то пази от тълпите зли духове, които непрекъснато дебнат хората, крадат нещата им, и разрушават телата им с болести и зарази. Освен това, като пият прясната кръв на мечката, гиляките, айните и голдите смятат, че ще придобият известна част от нейните големи способности, особено смелостта и силата й. Нищо чудно, че се отнасят с най-голямо уважение и обич към такъв голям благодетел. Известна светлина върху това двойствено отношение на айните към мечката може да хвърли сходното им отношение към някои други създания. Например, те смятат бухала за добро божество, което предупреждава списъка си хората за надвисналата над тях опасност и ги защищава от нея. Затова го обичат, вярват му и дълбоко го почитат като божествен посредник между хората и Създателя. Различните имена, които употребяват за него, са показателни както за божествената му природа, така и за посредническата му роля. Винаги, когато им се отдаде случай обаче, те ловят тези птици, държат ги в кафези, обръщат се към тях, с галевни названия като «Любим Бог» и «Мило мъничко божество». Но идва момент, когато одушват милото мъничко божество и го изпращат в качеството му на посредник да отнесе послание до по-висшите богове или до самия Създател. Ето каква форма приема молитвата, която отправят към Бухала, когато предстои да го принесат в жертва. Любимо божество, отгледахме те, защото те обичаме и сега се готвим да те изпратим при баща ти. Ето, предлагаме ти храна, инао, вино и питки. Занеси ги на родителя си и той ще е много доволен. Когато отидеш при него, кажи: Живях дълго сред айните, където ме отгледаха майка и баща Айни. Сега идвам при теб. Носят ти разни хубави неща. Докато живях при айните, видях много беди. Видях как хората бяха обхванати от демони, ранени от диви животни, смазани от срутване или пострадали при корабокрушение, а много бяха нападнати и от болести. Хората са в голямо затруднение. Татко, чуй ме и побързай да обърнеш поглед към айните и да им помогнеш. Ако го направиш, баща ти ще ни помогне. Освен това, айните отглеждат в клетки орли, кланят им се като на божества и ги молят да защитят хората от зло. Но те принасят птиците в жертва и когато се готвят да го направят, им се молят, като казват «О, скъпоценно божество! О, ти, свещена птицо! Аз те моля да се вслушаш в думите ми. Ти не принадлежиш на този свят, защото твоят дом е при Създателя и неговите златни орли. Затова ти поднасям в дар тези инао и питки и други скъпи неща. Яхни тези инао и се възнеси в дома си на величествените небеса. Когато стигнеш там, събери подобните ти божества и им благодари от наше име, че са управлявали света. Умоляваме те, върни се отново, за да ни управляваш. О, мой скъпоценен, отиди си в мир, айните почитат и ястребите, държат ги в клетки и ги принасят в жертва. Когато ги умъртвяват, трябва да отправят към птицата следната молитва. О, ястребе божествен, ти си опитен ловец, направи така, че изкуството ти да се пренесе в мен, ако си ястреба, са се отнасяли добре, докато е бил в плен и са му се молили по този начин, когато са се канели да го умъртвят, той положително ще изпрати помощ на ловеца. Следователно, като умъртвява съществата, към които се отнася като към свещени, Айнат се надява да извлече най-различна полза. Той очаква от тях да отнесат послания от негово име на другите от своя вид или на боговете в отвъдния свят. Надява се, като поглъща части от телата им, или по друг начин да придобие техните качества. А очевидно очаква също те да възкръснат физически и това да му даде възможност отново да ги улови, да ги умъртви и да се възползва от всички облаги, които веднъж вече е извлякал от умъртвяването им. Защото в молитвата, отправена към почитаната от него мечка и обожавания орел, преди да ги цапне по главата, той кани съществата да се върнат, което, струва ми се, очевидно говори за вяра във възкръсването им. Всякакви съмнения по този въпрос ще се разпръснат от свидетелството на Г. Бачелър, който разказва как айните били твърдо убедени, че духовете на птиците и животните, убити на лов или принесени в жертва, се връщат на земята, облечени в тяло. А освен това, се появяват, за да облагодетелствуват хората и по-специално ловците айни. Айните съобщава Г. Бачелър, Признават, че колят и изяждат животното, за да може друго да дойде на негово място и с него да постъпят по същия начин. А по време на жертвоприношението към животните се отправят молитви, които формулират искането, те отново да се върнат и да осигурят храна за друга гощавка, сякаш за тях е чест, дори удоволствие да ги омъртвят и изядат. Тези хора наистина смятат така, както показва смисълът последните забележки се отнасят конкретно до принасяните в жертва мечки. Сред облагите, които айните очакват от умъртвяването на обожаваните животни, стои не на последно място да се нахранят с тяхното месо и да се напият с кръвта им, както сега, така и в много подобни случаи в бъдеще. А тази чудесна перспектива проистича от твърдото им убеждение в безсмъртието на душата – и в физическото възкръсване на мъртвите животни. Тази вяра се споделя от много първобитни ловци в много части на света и е породила най-разнообразни и любопитни обичаи, някои от които ще опишем след малко. Междувременно не е без значение да отбележим, че тържествените празници, на които айните, гиляките и други племена колят опитомени в клетка мечки с прояви на уважение и скръп, са може би развитие или издигане на по-високо равнище на сходни ритуали, изпълнявани от ловеца над всяка дива мечка, която се случи да убие в гората. И наистина източниците твърдят изрично, че що се отнася до гиляките, случаят е точно такъв. Ако искаме да разберем значението на обреда у гиляките, пише Г. Штернберг, трябва преди всичко да си спомним, че мечите празници не се чествуват както обикновено и погрешно се приема, само при умъртвяването на домашна мечка, а винаги когато някой гиляк успее да убие мечка на лов. Вярно е, че тогава празникът не е така внушителен, но по същество си остава същият, когато донесат в селото главата и кожата на убитата в гората мечка. Жителите им устройват триумфално посрещане с музика и тържествен обред. Главата слагат на осветено скеле, предлагат и храна, и дарове, също както когато умъртвяват домашна мечка и отново се събират почетните гости, нархи, принасят в жертва и кучета, а костите на мечката се запазват на същото място и със същите признаци на уважение, както костите на домашната мечка. Следователно, големият зимен празник е само едно продължение на ритуала, който се спазва винаги, когато убият мечка 4, така че противоречието в обичаите на тези племена, прекланящи се и почти обожаващи животните, за които обикновено ходят на лов, убиват и ядат, не е така очевидно и натрапчиво, както изглежда на пръв поглед. Хората имат при това много сериозни основания да постъпват така, защото първобитният човек в никакъв случай не е алогичен и непрактичен, както се струва на повърхностния наблюдател. Той се е замислял, дори не престава да мисли задълбочено по въпросите, които непосредствено го засягат. Той разсъждава по тях, и макар неговите заклинания често да се различават съществено от нашите, не трябва да му отричаме способността внимателно и продължително да анализира някои основни проблеми на човешкото съществуване. И ако в нашия случай той се отнася с мечките изобщо като към същества, напълно подчинени на човешките нужди и въпреки това отделя определени индивиди от вида като обекти на почитание, което е почти равностойно на обожание, ние не бива прибързано да го обявяваме за ирационален и непоследователен. А да се опитаме да се поставим на негово място и да видим нещата, както ги вижда той и по този начин да се освободим от предубежденията, които така силно повлияват нашите възгледи за света. Успеем ли да го направим? Вероятно, ще установим, че колкото и е абсурдно да ни се струва поведението му, първобитният човек, общо взето, следва логиката, която според него съответствува на фактите от неговия ограничен опит. Това имам намерение да иллюстрирам в следващата глава. Където ще се опитам да докажа, че тържественият ритуал на мечия празник на Айните и другите племена от северо Азия е само особено впечатляващ пример за уважението, което първобитният човек оказва на убиваните и изяждани от него животни възоснова на принципите на своята първобитна философия. Глава Лии Умилостивяване на диви животни от ловците Когато си обяснява живота с теорията за въплатената и практически безсмъртна душа, Първобитният човек не се ограничава с човешките същества, а разпространява това обяснение върху животинския свят изобщо. В това отношение той е по-либерален и може би дори по-логичен от цивилизования човек, който обикновено отрича на животното привилегията, за която сам претендира. Да е безсмъртен. Първобитният човек не е така горделив. Той обикновено вярва, че и животните като човека са надарени с чувства и разум, и също като хората и те притежават души, които надживяват смъртта на телата си и започват да скитат като безплътни духове или се раждат отново в образа на животни. Следователно, той приема всички живи същества, практически за равностойни на човека и при това положение убиването и изяждането на едно животно изглеждат много по-различно от начина, по който ние гледаме на този акт. Защото смятаме животинския разум далеч по нисш от нашия, и отказваме на животното правото да има безсмъртна душа. Затова от гледна точка на своята първобитна философия, като убива животното, примитивният ловец се смята изложен на отмъщението на безплътния му дух или на всички други животни от същия вид, взети заедно, защото според него те са обединени, също като хората от родствени връзки и задължението за кръвно отмъщение. Тоест, те положително ще се разгневят заради злото. Сторено на едно от тях, в съответствие с това първобитният човек приема правилото да щади живота на животните, които не е необходимо да убива, поне що се отнася до онези свирепи и опасни животни, способни да потърсят кръвно отмъщение за смъртта на едно измежду тях. такива животни са крокодилите. Те се срещат само в горещите страни, където по правило храната е изобилна и следователно на първобитният човек не се налага да ги убива заради жилавото им и неприятно на вкус месо. От тук е и някои диваци да щадят крокодилите или по-скоро да ги убиват само когато това изисква законът за кръвното отмъщение, т.е. като възмездие за убити от крокодилите хора. Даяките от О. Борнео, например, не убиват крокодил, освен ако той не е убил човек. Че защо, казват те, да го нападаме, когато той и подобните му могат толкова лесно да си отмъстят? Но ако е алигатор отнеме човешки живот – отмъщението е свещен дълг на живите роднини, които залавят човекоядеца, тъй както представителят на правосъдието преследва някой престъпник. Но и тогава някои се дърпат, не са склонни да се намесят в къвга, която не ги засяга. Алигаторът човекоядец, предполагат те, ще бъде преследван от справедливата немезида и когато заловят един от тях, те са дълбоко убедени, че той е виновникът или най-малкото е негов съучастник също както даяките, тоземците от Мадагаскар, никога не убиват крокодил, освен като възмездие за това, че някой от приятелите им е бил убит от такова влечуго. Те вярват, че безпричинното унищожаване на тези влечуги ще бъде последвано от загуба на човешки живот, в съответствие е принципа на Лек Талионис звезда, хората, които живеят близо до езерото и Тасинао. Мадагаскар отправят всяка година възвание до крокодилите, и им съобщават, че ще отмъщават за смъртта на свои приятели, като убиват съответен брой животни и предупреждават всички доброжелателно настроени да стоят на страна, тъй като нямат нищо против тях, а само против злонамерените им роднини, отнели човешки живот. Различни племена на О, Мадагаскар вярват, че са произлезли от крокодили и смятат на практика за свои братя тези люспести влечуги. Ако някой от тези животни се забрави до там, че да изеде свой роднина, главатарят на племето или в негово отсъствие запознат с племенните обичаи, старец отива до брега на чело на хората и призовава семейството на виновника да го предаде на правосъдието. След това хвърлят в езерото въдица с примамка. На следния ден виновният брат или някой от неговото семейство бива извлечен на сухо, подлага се на строг разпит и след като престъплението му се изясни, го осъждат на смърт и го екзекутират след като са спазени изискванията на правосъдието и законът се изпълни до край, оплакват и погребват покойния крокодил, като над останките му издигат купчи на пръст и отбелязват мястото, където му е главата. Звезда законът за отмъщението, лад, бел, пере, тигърът е друго опасно животно, което първобитният човек предпочита да остави на мира, за да не предизвика враждата на останалите. Нищо не е в състояние да убеди жител на О, Суматра да улови и нарани тигър, освен при самоотбрана или непосредствено след като някое такова животно е убило приятел или роднина. Случвала се европеец да заложи капани за тигри, а хората от околността да отидат на мястото и да обяснят на животните, че капаните не са били заложени от тях или с тяхно съгласие. Обитателите на възвишенията близо до Раджмахал, Бенгалия, не обичат да убиват тигри, освен ако тези зверове не отвлекат някой роднина. В такива случаи те излизат да намерят и убият тигър и успеят ли, слагат лъковете и стрелите си върху трупа му и призовават Бога, като заявяват, че са убили животното като възмездие за загубата на своя роднина. След като са си отмъстили, те се кълнат повече да не нападат тигри, освен ако не бъдат предизвикани по същия начин. Индианците от Каролина не безпокоят змиите, когато ги срещнат, а минават от другата страна на пътеката, вярвайки, че ако убият змия, роднините на влечугото ще убият за отмъщение някой приятел или роднина. Така индианците Семиноли не убиват гърмяща змия, защото се страхуват, че душата на мъртвата змия ще насъска своите събратя да си отмъстят. Според чероките гърмящата змия е вожд на змийското племе и изпитват към нея съответен страх и уважение. Не са много онези, които биха си позволили да убият гърмяща змия, освен ако нямат друг изход. А дори тогава трябва да изкупят престъплението си, като молят духа на змията за прошка, според определената форма лично или чрез посредничеството на жрец. Ако бъдат пренебрегнати тези предпазни мерки, роднините на убитата змия ще изпратят някой измежду тях като кръвен отмъстител и той ще преследва убиеца, докато не го ухапе и умъртви, никой обикновен чероки не смее да убие вълк, ако има друг изход. Защото вярва, че роднините на убития звяр положително ще отмъстят за неговата смърт и в бъдеще оръжието, с което извърши извършил това дело, ще е безсилно, ако не се пречисти и освободи от духа с помощта на шамана. Но има и индианци, които знаят съответните ритуали за изкупуване на такова престъпление и за това могат да ги бият безнаказано. Понякога те биват наемани от хората, Чието добитък или даляни са пострадали от набезите на вълци. В Джебел Нуба, район в източен Судан, е забранено да се докосват гнездата или да се вземат от тях пилета на вид черна птица, наподобяваща нашите косове, защото хората смятат, че родителите на пилетата ще отмъстят за стореното им зло, като предизвикат силна буря и тя ще унищожи реколтата. Но очевидно първобитният човек не може да си позволи да остави всички животни на мира. Той трябва или да яде някой от тях, или да гладува. А когато въпросът опре до това, кой да загине, се налага да преодолее суеверните си скруполи и да отнеме живота на животното. В същото време той прави всичко по силите си да умилостиви жертвите и техните роднини. Дори когато ги убива, доказва уважението си към тях, опитвайки се да се извини или дори да прикрие своето участие в смъртта им, и обещава да се отнася почтително с останките им. Той се надява, че така ще лиши смъртта от ужаса, с който е съпроводена, ще примири жертвите със съдбата им и ще убеди техните събратя също да идват, за да бъдат убивани. У жителите на Камчатка, например, имало принцип никога да не убиват земни или морски животни, ако преди това не им се извинят и не ги помолят да не се обиждат. Освен това им предлагали кедрови орехи и други лакомства, за да ги убедят, че не са жертви, а гости на огощение. Смятат, че по този начин другите животни от същия вид няма да станат предпазливи. Например, като убият мечка и се нагостят с месото й, домакинът донася главата при компанията, завива я в трева и я дарява с най-различни дреболии. После моли мечката да уведоми другите мечки колко добре са се отнесли с нея, та и те да дойдат без страх. Жителите на Камчатка се отнасяли към моржовете, морските лъвове, и другите животни са същото ритуално уважение. Освен това, се слагали в устата на убитите от тях животни вейки от определено растение, след което убеждавали охилените черепи да не се боят, а да отидат и да разкажат на своите събратя и те да дойдат да се порадват на това великолепно гостоприемство и така да ги заловят. Когато осияките убият мечка, отрязват главата й и я окачват на дърво, събират се в кръг около нея и оказват почести като на божество, обяснявайки и че перата, които ускорявали полета на стрелата, били от крилото на непозната птица и те не са направили нищо, само са пуснали стрела. И всичко това, защото вярват, че ако не го умиротворят по този начин, бродещият наоколо дух на убитата мечка ще ги нападне при първа възможност. Или пък натъпкват със сено кожата на убитата мечка и празнуват победата си с подигравателни и обидни песни, плюят я и я ритат, после я слагат изправена на задните и крака. И тогава продължително и отдават дължимата на Бога пазител почет. Когато група коряки убие мечка или вълк, одират звяра и един от тях навлича кожата. След това танцуват около облечения в кожа човек и казват, че не те, а някой друг е убил животното. Когато убият лисица и я одират, завиват тялото в трева и я молят да отиде при своите събратия, и да им разкаже колко гостоприемно са я посрещнали и как са я дарили с нова вместо стара дреха. Един по-близък до нашето време автор е дал по-пълно описание на корякските обреди. Той съобщава, че когато донесат в къщи убита мечка, жените излизат да я посрещнат, танцуват с главни в ръка. Кожата е оставена заедно с главата и една от жените я слага на себе си, играе с нея и умолява мечката да не се гневи, а да е добра с хората в същото време, предлагат месо на мъртвия звяр на дървен поднос и му казват «Яш», приятелю, после изпълняват обред, предназначен да изпрати мъртвото животно или по-скоро духа му в къщи. Снабдяват го с припаси за изпът под формата на сладкиши и еленово месо, поставени в турба от треви. Натъпкват кожата с трева и я носят около къщата. Предполага се, че след това той се отправя към изгряващото слънце предназначението на обредите е да предпазят хората от яростта на убитото, животно и неговите роднини и да осигурят успех в бъдещия лов на мечки. Фините се опитвали да убедят убитата мечка, че не те се е убили, а тя е паднала от дърво или е намерила смъртта си по някакъв друг начин. Освен това, изпълняват погребален ритуал в нейна чест и при приключването му народни певци започват надълго и на на широко да разказват за оказаното и уважение и настояват тя да разкаже на другите мечки за голямото внимание, с което са се отнесли към нея, та и те да последват примера и, и да дойдат, за да бъдат убити. Когато лапланците успеят да убият безнеказано мечка, те и благодарят, че не ги е наранила и не е щупила топорите и копията, които са нанесли смъртоносните рани и молят животното да не им отмъщава за смъртта си, като изпраща бури или пък други нещастия. След това се устройват огощения с месото й. Следователно, почита на ловците към мечката, която редовно убиват и изяждат, може да се проследи навсякъде из северните части на Стария свят, от Беринговия проток до Лапландия. Тя се проявява в подобни форми и в Северна Америка. У американските индианци ловът на мечки бил събитие, за което се подготвили с дълги пости и пречистване. Преди да тръгнат, принасяли изкупителна жертва на душите на убитите при предишния лов мечки и ги умолявали да са благосклонни към ловците. Когато ловецът убиел мечка, запалвал лолата си, слагал я между устните на мечката, духал в нея и изпълвал с дим на звяра. Тогава се молял на мечката да не се гневи, че е убита и да не му пречи, когато пак отиде на лов. Изпичали трупа цял и го изяждали до парче. Не бивало да остане и трошица от мечката главата дисана в червено и синьо окачвали на кол и оратори се обръщали към нея с речи, като обсипвали с похвали убития звяр. Когато мъжете от мечия клан на племето отава убияли мечка, си устройвали огощение с месото й и се обръщали към нея последния начин. Не ни имай зъб, за това, че сме те убили. Разбери ни, виждаш, че децата са гладни. Те те обичат и искат да те приемат в телата си. Не е ли голяма чест да те ядат децата на главатаря? Когато индианците нутка от Британска колумбия убият мечка, я донасят и изправят пред върховния вожд като поставят на главата й украсена с фигури шапка, а кожата й посипват с бял пух. След това слагат пред нея поднос с храна и я подканят с думи и жестове да яде. Най-сетне одират, сваряват и изяждат животното. Ловците оказват същото уважение и към други опасни животни, които лавят и убиват. Когато ловците кафри хвърлят облак от копия по някой слон, те викат «Не ни убивай, велики военачалнико, не ни удрей, нито стъпквай, могъщи главатарио!» Падне ли мъртъв, те му се извиняват и се преструват, че смъртта му е чиста случайност. Като знак на уважение, заравят хобота му с тържествена церемония, защото твърдят, че слонът е велик господар. Хуботът е ръката му. Преди кафрите, амакоса да нападнат слон, подвикват на животното и го молят да ги извини за убийството, което се готвят да извършат, като твърдят, че дълбоко му се прекланят и обясняват ясно каква голяма нужда имат от неговите бивни, за да могат да се снабдят с маниста и да задоволят нуждите си. Когато го убият, заравят заедно с края на хобота му някои от предметите, които са придобили срещу неговите бивни, надявайки се по този начин да отклонят нещастието, което може да ги сполети. Когато убият лъв, ловците от някои източноафрикански племена донасят трупа му пред царя, който му оказва чест, като се просва по очи на земята и трие лице он от на звяра. В някои части на Западна Африка, ако негър убие леопард, връзват го здраво и го отвеждат пред вождовете да отговаря за това, че е убил един от техните равни. Човекът се защищава, като настоява, че леопардът бил вожд на гората и следователно чужденец. Тогава го пускат на свобода и го награждават. А мъртвия леопард, украсен с шапката на вожда, слагат насред село и цяла нощ танцуват около него и в негова чест. Баганда много се боят от духовете на биволите, които са убили – и затова винаги ги умилостивяват. Те в никакъв случай не донасят главата на убития бивол в селото или на банановата плантация, а винаги изяждат месото от нея на открито. След това слагат черепа в построената за целта колипка, където изливат като жертвоприношение бира и се молят на духа да си остане там и да не прави злини. Китът е от онези страховити животни, които първобитният ловец убива с готовност но също така изпълнен със страх и трепет. След като убият кит, морските коряки от северо-источен Сибир устройват всеобщ празник, основната част на който се съдържа в идеята, че убитият кит е дошъл на гости в селото и ще остане за известно време, към него ще се отнасят все с голямо уважение, след това ще се върне в морето, за да поднови посещението си на следващата година, и ще убеди роднините си да дойдат, като им разкаже за оказаното му гостоприемство. Според коряките, китовете, като всички други животни, представляват едно племе или по-скоро семейство от свързани с роднинство индивиди, които също като хората живеят в селища. Те отмъщават, щом някой от тях бъде убит и изпитват благодарност за оказаното им внимание. Когато жителите на О, С.В., Севе, Мария, Северно Ото, Мадагаскар, тръгнат на лов за китове, те нападат предимно китчетата и смирено молят майката да ги извини, разказват каква необходимост ги подтикват да убият нейната рожба и я молят да се гмурне, докато го правят, та майчините й чувстват да не се оскърбят от това, че е станала свидетел на нещо, което положително ще и причини голяма горест. Един ловец от племето Аджумба убил женски хипопотам край езерото Азинго в Западна Африка, отрязал главата на животното – задните му части и му извадил червата. След това влязал гол в разпореното и изкормено тяло, клекнал в локвата кръв и намазал цялото си тяло с нея и съдържанието на червата и през всичкото време се молел на душата на хипопотамката да не се обижда за това, че е убил и по този начин е осуетил надеждите и пак да ражда. Освен това, умолява от душата да не подбужда другите хипопотами да отмъстят за причинената смърт, като блъснат и обърнат неговото кано. Рисът, животно подобно на леопарда, вдъхва голям страх на бразилските индианци с опустошенията, които прави. Когато хванат някой от тези животни в капан, убиват го и отнасят тялото му в селото. Там жените украсяват трупа с многоцветни пера, слагат на краката му гривни, плачат над него и нареждат моля те, не си отмъщавай на нашите малки за това, че са те хванали и убили поради собственото ти невежество. Защото не ние те измамихме, а ти сам се излага. Нашите съпрузи заложиха капан за животни, които са добри за ядене. Те изобщо не са имали намерение тебе да хващат. Затова нека душата ти не подбужда твоите събратя да си отмъщават на нашите малки за смъртта ти. Когато индианец от племето Черноноги залови в капана си орли и ги убие, той ги отнася в специална постройка, наречена Орлова хижа, която е подготвил извън лагера. Там нарежда птиците на редица върху земята и като подпира главите им на клечки, поставя им по парче сушено месо в човките, за да могат душите на мъртвите орли да отидат и да кажат на другите орли колко добре са се отнесли с тях. А когато ловците от басейна на Ра, Ориноко убият някое животно, отварят устата му и капват в нея по няколко капки от питието, което обикновено носят със себе си, за да може душата на мъртвия звяр да уведоми събратята си колко добре е била приета, та да при перспективата на това мило гостоприемство и те с готовност да дойдат, за да бъдат убити. Когато индианец Тетун срещне на път сив или жълтокрак паек, убива го, защото иначе ще го сполети нещастие, но полага големи грижи, паекът да не разбере, че го е убил той, защото ако знае, душата му ще отиде да разкаже на другите паяци и един от тях положително ще си отмъсти за смъртта на своя роднина. Затова, докато смазва насекомото, индианецът нарежда. О, дядо паяк, убиват те грамотевичните същества, смазаният отведнъж паяк вярва каквото са му казали. Душата му вероятно тича да съобщи на останалите паяци, че грамотевичните същества са го убили, но от това не може да произлезе никакво зло. Защото какво могат да направят сивите и жълтокраките, паяци на грамотевичните същества? Първобитният човек иска да поддържа добри отношения не само с опасните животни. Наистина, уважението, което проявява към дивите зверове, е до известна степен пропорционално на тяхната сила и свирепост. Така първобитните стиени от Камбоджа, които вярват, че всички животни имат души и те бродят наоколо след смъртта им. Затова, когато убият някое животно, те го молят за извинение, та да не би душата му да дойде и да ти мъчи. Освен това му принасят жертви, които съответствуват на големината и силата на животното. Обредите, които изпълняват, когато убият слон, са много тържествени и траят по 7 дни. Северноамериканските индианци правят същата разлика. Мечките, бизоните и бобрите са манидо, божество, които дават храна. Мечката е страшна и добра за ядене. На нея устройват обреди, като е молят да позволи да я изядат, макар да знаят, че това не би я привлякло. Ние те убиваме, казват те, но ти не си унищожена, главата и лапите й са обект на преклонение. По същите причини се отнасят по този начин и с други животни. С много от животните мани, до които не са опасни, се държат с презрение, с водните костенурки, невестулките, поровете и така нататък. Разделението, което правят, е много значително. С животните, които вдъхват страх, добри са за ядене или притежават и двете качества, се отнасят с уважение. А с онези, които не са нито страшни, нито добри за ядене, с презрение. Имахме примери за преклонение пред животни, които са едновременно страшни и добри за ядене. Остава да докажем, че същото уважение се проявява към животни, които без да са страшни, са добри за ядене или се ценят заради кожите им когато уловят самур, сибирските ловци, не разрешават на никого да го види и са убедени, че ако за заловеното животно се говори каквото и да е добро или зло, повече няма да могат да хващат самури. Разказват за ловец, който изразил убеждението си, че самурите могат да чуят какво се говори за тях чак в Москва. Той заявил, че вече не хващат толкова много самури, единствено защото изпратили в Москва живи животни. Там ги гледали с удивление като някакви странни същества а такова нещо самурите не понасяли. Друга, макар и по-дребна причина за намалелия улов на самури, според него била, че светът сега е много по-лош, отколкото преди, и се случва ловец да скрие уловения самур, вместо да сложи кожата му в общия склад. А това, както твърдял той, самурите също не може ли да понасят. Ловците от Аляска пазят една година костите на самурите и бобрите да не ги стигнат кучетата и ги заравят много грижливо, иначе духовете, които се грижат за бобрите и самурите, ще решат, че на тях се гледа с неуважение и ще стане така, че да не могат повече да убият или уловят в капан нито едно животно. Индианците в Канада също държали кучетата да не гризат кокалите или поне някои от кокалите на бобрите. Те внимателно събирали и запазвали тези кости и ако бобърът е хванат в мрежа, ги хвърляли в реката. Един язоит настоявал, че бобрите просто няма как да знаят какво е станало с костите им, а индианците отвърнали: Нищо не знаеш за лова на бобри, а бърбориш за него. Преди бобърът да умре съвсем, душата му обикаля колибата на човека, който го е убил, и гледа какво правят с костите му. Ако ги дадат на кучетата, другите бобри ще научат за това и няма да се оставят да бъдат хванати. А ако хвърлят костите му в огън или река, те са доволни. А освен това, такова нещо прави много голямо удоволствие на мрежата, която ги е хванала, когато се готвели да тръгнат на лов за бобри. Индианците се молели тържествено на Великия бобър и го дарявали с тютюн. А свършил ли ловът, ораторът произнасял надгробно слово над мъртвите животни. Той възхвалявал техния дух и мъдрост. Повече няма да чуете казвал той, гласовете на главатарите, които ви ръководеха и които избрахте измежду всички бойци бобри да ви дават закони. Вашият език, който шаманите чудесно разбират, няма да се чува повече на дъното на езерото. Повече няма да водите боеве с видрите, вашите жестоки врагове. Да, бобри, но вашите кожи ще ни послужат да си купим оръжие. Ще отнесем опушените ви бутове на нашите деца. Няма да пуснем кучетата да ядат кокалите ви, които са така твърди. Американските индианци се отнасяли със същото голямо уважение към елените, сърните и лосовете, и то пак по същата причина. Не давали костите им на кучетата, не ги хвърляли в огъня, нито пък било разрешено мазнината да пада в огъня, защото душите на мъртвите животни, виждали какво се прави с телата им, и казвали на останалите живи и мъртви животни: Следователно, ако стелата им се отнасяли зле, животните от вида нямало да се оставят да ги хванат на този и на отвъдния свят. В Парагвай Шаманът пита болния Чикит дали не е хвърлял месо от телен или костенурка, и ако той отговори утвърдително, му казва: Това те мори. Душата на мъртвата сърна, или костенурка, е влязла в тялото ти за да си отмъсти за обидата канадските индианци не ядат ембрионите на лоса. Освен ако това не е в края на ловния сезон, иначе майките лосове ще се пазят и няма да се оставят да бъдат хванати. На островите Тимур, Лаут от Индонезийския архипелаг, под къщата на всеки рибар са накачени черепите на уловените костенурки. Преди да тръгне отново на лов, той се обръща към черепа на последната убита от него костенурка и като вмъква между челюстите и бетел, се моли на духа на мъртвото животно да подмами роднините си в морето да дойдат и да бъдат уловени. В областта Посо, централен целебес, ловците запазват челюстите на убитите сърни и на диви прасета и ги окачват в къщите си, близо до огъня. После се обръщат към челюстите с думите: Викайте вашите другари, нека не си отиват дядовците, племенниците и децата. Идеята е, че душите на мъртвите сърни и прасета се навъртат около челюстите, привличат душите на животните и по този начин ги подмамват в капаните на ловеца. Следователно, хитрият дивак използва убитите животни, за да подмами живите към тяхната гибел. Индианците Ленгуа от Гран Чако обичат да ловуват штрауси, но когато убият някой и го носят в къщи, вземат мерки да надхитрят гневния дух на своята жертва. Те смятат, че след като премине първият естествен шок от смъртта, духът на штрауса се осъзнава и тръгва след тялото си. Основавайки постъпките си на това мъдро предположение – индианците скубят пера от гърдите на птицата и ги пръскат на определени разстояния по своя път. При всяка купчинка пера духът спира и мисли. Това цялото ми тяло ли е или само част от него? Съмнението го кара да губи време и докато стигне до заключение на всичките тези места и след като загуби още скъпоценно време поради зигзагообразния път, който неминуемо изминава от едната до другата купчинка – Ловците се връщат в къщи и измаменият дух на празно ще броди около селото и няма да събере смелост да влезе в него. Ескимосите от Беринговия проток вярват, че душите на мъртвите морски животни, тюлени, моржове и китове остават прикрепени към пикочните им мехури и като върнат пикочните мехури в морето, те ще направят така, че душите да се превъплатят в нови тела и по този начин ще умножат животните, които ловуват и убиват. Воден от тази логика, ловецът внимателно отделя и запазва пикочните мехури на всички убити от него морски животни, и веднъж годишно, на тържествен зимен празник, тези пикочни мехури, съдържащи душите на морските животни, убити през годината, биват почетени станции, предлага им се храна в помещение, където се събират хората от общината, а после ги отнасят на леда и ги намушкват през дубки във водата. Защото елементарният ескимос си представя, че душите на животните, изпаднали в много добро настроение от любезното отношение към тях, ще се преродят отново в тюлени, моржове и китове, и в тези тела ще идват с желание и на тълпи, за да бъдат прободени с копия и харпуни и изобщо ловците да ги умъртвят. По същите причини племената, които се изхранват предимно или отчасти с риболов, внимават, и се отнасят с рибата с всички признаци на почет и уважение. Перуанските индианци обожаваха уловената от тях в изобилие риба, защото бяха убедени, че първата риба, създадена на горния свят, както те наричат небесата, е родила всички риби от този вид и е имала грижата да изпраща достатъчно свои деца, за да се изхранва племето им. Така в един район обожаваха сърдините, защото улавяли повече сърдина, отколкото друга риба, в други морските лисици. В трети един вид малки акули. В четвърти златните рибки заради красотата им. В пети речните раци и най-сетне поради липса на по-едри богове, където няма друга риба или не знаят как да я хващат и убиват. Морските раци. Иначе казано, те имаха за свои богове рибата която им служеше най-много. Индианците, кваки от Британска Колумбия, смятат, че когато умъртвяват сьомга, душата й се връща в страната на сьомгите. Затова вземат мерки да хвърлят костите и вътрешностите в морето, та душата да може отново да им вдъхне живот при възкръсването на сьомгите. А ако изгорят костите, душата ще се загуби и ще е съвсем невъзможно сьомгата да се върне от мъртвите. И канадските отави вярват, че душите на мъртвите риби минават в други тела, и никога не горят костите им, защото се боят да не ги разсърдят и те повече да не идват в мрежите им. Хороните също не хвърляли кости от риба в огъня, че иначе душите на рибите ще ли да отидат и да предупредят другите риби да не се хващат, защото хороните ще изгорят и техните кости. Нещо повече имало хора измежду тях, които проповядвали на рибите и ги убеждавали да дойдат и да се хванат. Добрите проповедници били много търсени, защото се смятало, че призивите на един умен човек имат голямо въздействие върху рибата и я привличат в мрежите. Проповедникът на рибата в рибарското село на Хорони, където пребивавал френският мисионер Сагар, се гордеял много с красноречието си, което действително било много цветисто. Всяка вечер проверявал, за да се убеди, че всички хора са на местата си и се пази пълно мълчание, и тогава започвал да проповядва на рибата. След това, развивайки необикновено убедително тази тема, той призоваваше и викаше, канеше и умоляваше рибата да дойде и да се хване, да не губи смелост и да не се бои от нищо, защото идва да услужи на приятелите си, които и правят чест и не горят костите и всяка година, Тоземците от овите йоркски херцог кичат канус светя и папрат, натоварват го с пари черупки, и го пускат в морето да компенсира на рибата събратята й, които са били хванати и изядени. Смята се за особено важно да се отнесеш с внимание към първата уловена риба и така да спечелиш благоразположението на останалата, чието поведение се влияело от приема, оказан на онези от техния вид, които са се хванали първи. При това положение, маорите винаги пускат в морето първата уловена риба и се молят да примами друга риба да дойде и да се хване. Още по-строги предпазни мерки се вземат, ако рибата е първа за сезона. Когато през пролетта сьомгата тръгне нагоре по течението на реките, където хвърляха и вера си, индианските племена по тихоокеанския бряг на Северна Америка, които се изхранват до голяма степен с нея, и я посрещат с голямо внимание. В Британска Колумбия индианците излизали да посрещнат първата риба, която се качвала по течението. Те й оказваха почести и се обръщаха към нея с думите. Вие риби, вие риби, вие все сте вождове, такива сте вие, все вождове тлингитите от Аляска пипат внимателно първата уловена за сезона Камбала, обръщат се към нея като към вожд и в нейна чест устройват празник, след което риболовът продължава. През пролетта, когато задухат топлите ветрове от юг и сьомгата тръгне нагоре срещу течението на кламът, кароките от Калифорния танцуват в чест на рибата, за да осигурят добър улов. Един от индианците, наречен Карея или Богочовек, се оттегля в планината и пости в продължение на 10 дни. При връщането му хората се разбягват, той отива на реката, грабва първата уловила се сьомга, хапва от нея и с остатъка запалва свещения огън в потилнята. Никой индианец не може да лови сьомга преди да се изпълни този танц, нито пък през следващите 10 дни, макар и семейството му да гладува, Кароките също вярват, че рибарят няма да хване сьомга, ако коловете, от които е направена кабинката. Откъдето пробождат рибата, са били натрупани край реката, защото сьомгата може да ги е забелязала. Коловете трябва да са донесени от върха на най-високата планина. Рибарят ще се труди на празно, ако използва старите колове, за да направи кабинки и бентове, защото старата сьомга вече е разказала на младите за това. Айните много обичат един вид риба, която се появява в реките им през май и юни. Те се подготвят за риболов, като спазват правилата на церемониална чистота. А когато излизат да я ловят, жените в къщи трябва да пазят строго мълчание, че рибата ще ги чуе и ще изчезне. Когато уловят първата риба, донасят я в къщи и я подават през малък отвор в края на колибата, а не през вратата, защото ако мине оттам, другата риба положително ще ги види и ще изчезне. С това може отчасти да се обясни обичаят, спазван понякога от други първобитни народности, да внасят дивеча в колибите си не през вратата, а през прозореца, през дупката за дима на покрива или през специален отвор в дъното на колибата. Някои първобитни народи имат конкретна причина да уважават костите на дивеча и изобщо на животните, които ядат. Това е поверието, че ако се запазят, с течение на времето, те отново ще се покрият с плът, и по този начин животното ще се върне към живот. При това положение е очевидно в интерес на ловеца да ги остави цели, защото повечето индианци минетари вярват, че костите на онези бизони, които са убили и лишили от плътта им, ще възкръснат, облечени в ново месо и придобили нов живот. Ще станат охранени и готови за колене през следващия юни. Затова в западните прерии на Америка може да видите черепи на бизони, наредени в кръгове и симетрични купчини, в очакване на възкръсването си. След като се нагостят с куче, дъкотите грижливо събират костите, остъргват ги, измиват ги и ги погребват от части, както се казва, да докажат на всички кучета, че като се хранят с тях, не го правят от неуважение към самия вид, а и поради поверието, че костите на животните ще възкръснат и ще възпроизведат друго. Като принасят в жертва животни, Лопарите винаги слагат костите, очите, ушите, белите дробове, сърцето, половите органи, ако животното е мъжко, и по частица месо от всеки крайник на страна. И след като изядат другото месо, поставят костите и останалите части в анатомичен ред в ковчег и ги погребват с обикновените ритуали, вярвайки, че божеството, на което е принесено в жертва животното, отново ще покрие костите с месо и ще го върне на живот в Ямбе Аймо, подземния свят на мъртвите. Понякога, например, като са се нагостили с мечка, те също заравят по същия начин костите й. Следователно, лопарите очакват възкръсването на умъртвеното животно да стане на другия свят и наподобяват в това отношение жителите на Камчатка, които вярват, че всяко същество до най-малкото насекомо ще възкръсне от мъртвите и ще живее под земята. От друга страна, северноамериканските индианци очаквали възкръсването на животните на този свят. Навикът, наблюдаван най-вече при монголските народности, да натъпкват кожата на принесеното в жертва животно или да я опънат на рамка, насочва по-скоро към вяра в възкресение от втори тип. Възражението, което примитивните народи обикновено издигат срещу разчупването на костите на животните, които са изяли или принесли в жертва, може да се дължи на вяра във възкресението на животните, на страх да не оплашат други същества от същия вид или пък да оскърбят душите на убитите животни. Това, че северноамериканските индианци и ескимосите не допускат кучета да глозгат костите на животни, е може би само предпазна мярка те да не ги изпотрушат. Но възкръсването на мъртвия дивеч може да има и своите неудобства и следователно ловците предприемат мерки да ги предотвратят, като прерязват коленните сухожилия, за да попречат на животното или на духа му да скочи и да побегне. Това е мотивът, който приписват на обичая спазван от ловците кои в Лаос. Те смятат, че заклинанията, които произнасят по време на лов, могат да загубят магическите си качества и убитото животно да възкръсне и да избяга. За да предотвратят такава катастрофа, те прерязват коленните сухожилия на животното веднага след като го убият. Когато ескимосите от Аляска убият лисица, те внимателно прерязват всички сухожилия на краката й, за да не може, ако духът се съживи, тялото й да си отиде. Но окоцяването на трупа не е единствената мярка, която предпазливият дивак взема, за да усъкати духа на своята жертва. В стари времена, когато айните излезели на лов и убиели първата лисица, имали грижата да й вържат здраво устата, за да попречат на духа и да се измъкне и да предупреди всички останали свои събратя за приближаването на ловците гиляките от поречието на Ра, Амур вадят очите на убитите тюлени, да не би душите им да запомнят своите убийци и да отмъстят за смъртта си, като провалят по-нататъчния лов. Освен животните, от които първобитният човек се страхува поради силата и свирепостта им, и онези, които почита поради очакваните от тях облаги, той понякога смята за необходимо да предрасположи чрез преклонение и жертвоприношение друга категория животни. Това са вредителите, които нападат неговите посеви и добитък. За да се освободи от тези смъртни врагове, земеделецът прибягва до различни суеверни ходове, някои от които са предназначени да унищожат или сплашат вредителите, а други целят да ги умилостивят, да ги убедят с почтени средства да пожалят плодовете на земята и стадата. Естонските селени от Юзел, например, изпитват страхопочитание пред гагрицата насекомо, което нанася големи поражения на житото. Дават им много красиво име, а ако някое дете се готви да убие гагрица, му казват «Не дей, колкото повече зло и правим, толкова повече зло ще ни направи тя, ако намерят гагрица, вместо да я убият и я заравят в земята». Някои дори слагат гагрицата под камък на полето и й предлагат зърно. За да прогонят връбците от посевите, когато започват да сеят, саксонците от Трансилвания хвърлят първата шепа семе през глава назад с думите. Това е за вас, връбци. За да предпазят посевите от нападение на листоядите, си затварят очите и разпръсват по три шепи овес в различни посоки. Принесат ли тази жертва на листоядите, се чувствуват уверени, че те ще пожалят посевите им. А какъв е начинът, който използват трансилванците да предпазят посевите си от всякакви птици, животни и насекоми, след като приключи се идбата, Сеячът минава още веднъж от край до край по нивата и се прави че сее, но с празни ръце. Вървейки, той казва: "Това се е за животните, се е за всичко, що лети и пълзи, ходи и стои, шава и скача, в името на Господа Бога" и така нататък, а ето какъв начин използват германците, за да премахнат гасениците от градината. След залез или в полунощ господарката на дома или пък друг член на семейството от женски пол Минава из цялата градина и влачи зад себе си метла. Тя трябва да не поглежда назад и през цялото време да мърмори. Добър вечер, майко гъсенице, ще дойдеш със съпруга си на черква, нали? Вратата на градината се оставя отворена до сутринта. Случва се в борбата си с вредителите земеделецът да се стреми към щастливия среден път между неумолима строгост и мекушава отстъпчивост. Строг, но справедлив, той смягчава суровостта си и я заменя с милосърдие. Един древногръцки трактат по земеделие съветва Стопанина, който иска да отърве нивите си от мишки, да постъпи последния начин. Вземете лист хартия и напишете следното. Умолявам ви, тук присъствуващи мишки да не ми нанасете вреда. Нито да позволявате на друга мишка да го прави. Давам ви онази нива. Тук се определя коя нива, но кълна се в майката на боговете, че ако ви хвана отново, ще ви накъсам на седем парчета. Написвате това и закрепвате хартията на неодялан камък в нивата преди изгрев слънце, внимавайки да е сложена с написаната страна отгоре. Фърдените казват, че за да се отървеш от плъхове, трябва да повториш следните думи Ерат, Вербум, а под Деум, Веструм, звезда. Мъжки плъхове и женски плъхове. Призовавам ви в името на Великия Бог да излезете от къщата ми. От всички мои сгради да отидете еди къде си и там да свършите дните си. Децретис, реверсис, еддис ембарасис, върго, потенс, клеманс, юститияе, звезда, звезда, звезда средновековен латински, в най-свободен превод. И се обърнахме към вашия бог, бел, пере, звезда, звезда, както и по-горе. Така постановява да се вразумите и ни освободите всемогъщата, милостива и справедлива дева. Бел, Пере, след това напишете същите думи на парчета хартия. Пъхнете едно под вратата, изпод която излизат плъховете, а другото сложете на пътя, който трябва да хванат. Пропъждането трябва да стане по изгрев слънце. Както съобщават, преди няколко години един американски фермер написал любезно писмо до плъховете, с което им съобщавал, че реколтата му е слаба и не може да си позволи повече да ги изхранва през зимата, че бил много мил с тях и за собственото им добро им предлага да го оставят и да отидат при някой съсед, който има повече зърно. Забол документа на една от подпорните гради в хамбара си да го прочетат плъховете. Понякога хората смятат, че могат да постигнат желаната цел, като се отнесат с необикновено уважение към един или два подбрани индивида от омразния животински вид, а в същото време преследват останалите с безмилостна строгост. На индонезийския О. Бали залавят в големи количества мишки, които опустошават оризищата и ги изгарят тъй, както горят труповете. Но две от заловените мишки оставят живи и им връчват по един малък пакет бял лен. После хората им се кланят като пред богове и ги пускат да си отидат. Когато посевите им са нападнати от птици и насекоми, морските даяки или иваните от Саравак хващат по един представител от всеки вид вредител, едно връбче, един скакалец и така нататък слагат ги в лодчица от кора, в която има достатъчно провизии и пускат надолу по реката Мъничкия съд с омразните пътници. Ако не успеят да прогонят на трапниците по този начин, даяките прибягват към друго средство, което смятат за по-резултатно. Правят от глина крокодил в естествена големина, слагат го сред нивите и там му поднасят храна, оризова ракия и платове, а освен това му принасят в жертва кокошка и прасе размекнато от тези признаци на внимание, свирепото животно много скоро ще излапа всички вредители, които пакостят на посевите. Когато скакалци и бръмбари опустошават нивите или лозята в Албания, се събират жени с разпуснати коси, залавят няколко насекоми и образуват погребално шествие към извор или поток и там удавят животинките. После една от жените пее «О, скакалци и бръмбари, защо ни оставяте да скърбим?» и погребалната песен се повтаря в хор от всички жени. Така отдавайки последни почести на няколко скакалеца и бръмбара, те се надяват да причинят смъртта на всички останали. Когато в Сирия гасеници нападнат лозе или нива, събират се девойки, хващат една гасеница, а сет не обявяват едно от момичетата за нейна майка. После оплакват гасеницата и я погребат. Накрая завеждат майката на мястото, където има гасеници, отешават я, тагасениците да чуят и да избягат от градината. Глава Лив. Типове причастия с животни. Едно египетски айнски тип причастие. Сега вече сме, може би, в състояние да разберем двоякото отношение на айните и гиляките към мечката. Доказано бе, че за първобитния човек не съществува ясна разграничителна линия между хора и животни. Много животни му се струват равни, дори стоящи по-високо от него, не само по отношение на груба сила, а и по разум. И когато поради желание или по необходимост е принуден да отнеме живота им, се чувства задължен от гледна точка на собствената си сигурност да го направи така, че колкото се може по-малко да предизвика гнева не само на самото животно, но и на отделилия се от него дух и на всички други животни от същия вид, които може да се разгневят и да отмъстят за обидата, нанесена на един индивид от техния вид. Така както племе диваци би отмастило за вредата или обидата, нанесена на член на племето, видяхме, че сред многото средства, с които първобитният човек се опитва да изкупи злото, което е причинил на животното. Негова жертва е да прояви видими признаци на преклонение пред няколко избрани представители на вида, защото очевидно смята, че подобно поведение му дава право да избива безнаказано всички останали. Достъпни за него индивиди. Може би този принцип обяснява на пръв поглед задачаващото и противоречиво отношение на айните към мечката. Нейното месо и кожа им служат нормално за храна и облекло, но тъй като тя е разумно и силно животно, е необходимо да се даде някакво удовлетворение или да се изкупи вината по отношение на вида и изобщо за загубата, която претърпява със смъртта на толкова свои представители. Това удовлетворение или изкупление постигат, като отглеждат млади мечки, докато са живи, се отнасят с уважение към тях и ги убиват с необикновени признаци на скръп и преданост. Така умиротворяват другите мечки и те не се гневят за избиването на техния вид, не нападат убийците или не напускат страната, което би лишило айните от средство за съществуване. Следователно, примитивният култ към животните се разделя на два вида, които в някои отношения са противоположни. От една страна, Обожават животните и поради това не ги омъртвяват или изяждат. От друга обожават животните, защото обикновено ги убиват и изяждат. И при двата типа култ благоговеят пред животното поради известни облаги, които първобитният човек се надява да извлече от него. В първия случай облагата идва в положителния аспект на покровителството, съвет и помощ, които животното оказва на човека, или в отрицателен аспект, т.е. то не причинява злините, които са в негова власт и може да причини. Във втория случай, облагите имат материална форма. Месото и кожите на животните. До известна степен двата вида култ са взаимна антитеза. При единия животното не се яде, защото се прекланят пред него. Във втория се прекланят пред него, защото го ядат, но се случва едни и същи хора да практикуват и двата, както видяхме, Северноамериканските индианци, макар и явно да се прекланят пред своите тотемни животни и да ги щадят, почитат също животните и рибите, с които се изхранват. Тотемизмът на австралийските аборигени е най-примитивната, известна ни форма, но няма ясни признаци, че те се опитват, подобно на северноамериканските индианци, да умилостивяват животните, които убиват и изяждат. Средствата, възприяти от австралийците да осигуряват достатъчно дивеч, изглежда не се основават на умилостивяване, а най-вече на индуктивна магия принцип, към който прибягват със същата цел и северноамериканските индианци. Следователно, като се има предвид, че аборигените са несъмнено на един по-ранен и по-примитивен стадий на развитие на човека от индианците, Излиза, че преди ловците да се сетят да обожават дивеча като средство за осигуряване на богат лов, те се опитват да постигнат същата цел с индуктивна магия. Това пък от своя страна показва, че имаме достатъчно добро основание да смятаме, че индуктивната магия е едно от най-ранните средства, с които човекът се е опитал да пригоди природните сили към своите нужди. Съответно на двата обособени типа култ. Към животните съществуват и два обособени типа обичаи, свързани е умъртвяването на животното Бог. В единия случай, обожаваното животно не се убива, освен в тържествени и редки случаи, когато го умъртвяват и дори изяждат. Вече приведохме примери за подобни случаи и предложихме съответно обяснение. От друга страна, когато убиват почитано животно и умъртвяването на който, и да е представител на видът, най-често означава умъртвяване на божеството тогава грехът се изкупва на място с извинение и жертвоприношения, особено ако животното е силно и опасно. Освен това обикновено и ежедневно изкупление има и специално годишно изкупление, при което умъртвяват с необикновени признаци на уважение и преданост подбран индивид от вида. Очевидно двата типа светопричастно умъртвяване – египетският и айнският, нека ги наречем така, за да направим разлика между тях – могат да бъдат смесени от някой наблюдател. И преди да сме в състояние да кажем към кой тип принадлежи определен пример, е необходимо да се уверим дали животното, умъртвено като причастие, принадлежи към вида, който при нормални обстоятелства не се убива, или към онзи, който племето по правило убива. В първия случай примерът принадлежи към египетския тип причастие, във втория към айнския. Практиката на племената, които се занимават с скотовътство, Дава примери и от двата типа причастие. Пастирските племена, пише Адолф Бастиан, звезда, са принудени понякога да продават своите стада на чужденци, които могат да се отнесат непочтително към костите на животните и за това се стараят да предотвратят опасността, свързана с такова светотатство, като отделят един представител на стадото за обект на обожание, изяждат го като причастие в семейен кръг, при затворени врати а след това се отнасят към костите с цялото церемониално уважение, което строго погледнато би трябвало да се оказва на всяка глава добитък, но оказано по всички правила на животното представител, се смята оказано на всички. Такива семейни огощения откриваме у различни народи, особено в Кавказ. Когато напролет пролет абхазските овчари, облечения престилки, и с гети в ръка седнат заедно да се хранят. Това би могло да се разглежда едновременно като причастие, и като клетва за взаимна помощ и подкрепа. Та нали най-здравата клетва е онази, която се придружава с изяждането на свещената материя, защото който наруши клетвата си, не може да избяга от отмъщението на Божеството, което е приел и асимилирал в тялото си. Такова причастие принадлежи към типа, практикувано тайните. Нека да го наречем изкупителен тип, тъй като е предназначено да изкупи пред животинския вид възможните злини, причинени на негови представители. Различно по отношение на подробностите причастие, но сходно по принцип прилагат кълмиците към овцете, чието месо е основна тяхна храна. Богатите кълмици имат обичай да осветяват бял овен под названието «овенът от небето» или «овенът на духа». Животното не се стриже и не се продава, но когато остарее и собственикът му иска да освети друго, Старият овен трябва да бъде заклан и изяден на огощение, на което се поканват съседите. В щастлив ден, обикновено през есента, когато овцете са тлъсти, шаманът заколва стария коч, като преди това го пръска с мляко. Месото му изяждат скелета, заедно с част от лойта, изгарят на отар от торф, а кожата, главата и краката запазват. Звезда Бастиян Адов, 1826-1905 Крупен немски учен, етнограф и пътешественик, един от основоположниците на етнографската наука в Европа. Бел Пере, пример за причастие от египетски тип, дава Тода, пастирска народност в Южна Индия, която се изхранва главно е млякото на биволите си. От тях биволът е до голяма степен свещен и с него хората се отнасят внимателно, дори до някъде с обожание те никога не ядат месо от биволица и по принцип се въздържат да ядат месото на бивола. Последното правило има едно единствено изключение. Веднъж годишно всички пълнолетни мъже от селото участвуват в обред, при който колят и изяждат много младо малаче, доколкото може да се разбере на един месец. Отвеждат животното в мрачните дебри на селската гора, където го умъртвяват стояга, направена от свещеното дърво на Тода Милтитония чрез триене запалват свещен огън, изпичат малачето на жарава от определени дървета и го изяждат. Жените са изключени от тази гощавка. Това е единственият случай, когато то да ядат биволско месо. Макар да се занимават и с земеделие, главното богатство на централноафриканското племе Мади или Моро са техните говеда. В тържествени случаи, те колят агне и се причестяват е него. Доктор Фелкин описва обичая последния начин. В определено време, доколкото разбирам веднъж годишно, се спазва много интересен обичай. Не схванах точното значение, което му се отдава. Изглежда обаче, че той носи облегчение на човешкото съзнание, защото преди него те проявяват голяма тъга. А когато обредът свърши, изглеждат много радостни. Ето какво става. Събират се много хора от всички възрасти, и сядат около кръг от камъни, наредени край пътя, който всъщност е тясна пътека. Едно момче довежда подбрано Агне, обикаля с него четири пъти около на събраните хора. Докато обикаля, те скубят по мъничко от руното и слагат вълната в косата или някъде другаде по тялото си. След това отвеждат Агнето при камъните и там го коли човек, който принадлежи към жреческото съсловие. Той взема малко от кръвта и я пръска по хората. После помазва всеки го по-отделно. На децата прави мъничък кърва в кръг на долния край на гръдната кост, на жените и момичетата прави знак на гърдите, а на мъжете прави знак на двете рамена. После започва да обяснява обреда и да призовава хората да са добри. Когато приключи словото си, което е понякога много дълго, хората стават, всеки слага по едно листо на или до кръга от камъни, а после си отиват с голяма радост окачват черепа на агнето на дърво близо до камъните, а бедните изяждат месото му. Същият обред се изпълнява в по-малки мащаби и в други случаи. Ако някое семейство е изпаднало в беда поради болест или кончина, приятели и съседи се събират и колят агне, смята се, че това ще ги предпази от по-нататъчни беди. Това жертвоприношение се изпълнява на гроба на покойни приятели, а също когато хората имат случай да се радват, когато, например, син се върне от дома след продължително отсъствие. Скръпта, проявявана от хората при ежегодното колене на агнето, показва, че то е свещено или божествено животно, чиято смърт се оплаква от обожателите му, също както калифорнийците оплакват смъртта на свещения Орел Мишелов, а египтяните – смъртта на тиванския овен. Намазването на всеки от набожните с на агнето е форма на причестяване с божеството, при която носителят на свещения живот се прилага външно, вместо да се вземе вътрешно, както когато кръвта се пие, а месото се изяжда. Две шествия са свещени животни. Пример за форма на причестяване, при което развеждат свещеното животно от къща на къща, та да всички да получат своя дял от божественото му влияние, дава обичаят на гиляките да развеждат и селото мечката преди да я умъртвят. Подобна форма на причастяване има при едно змийско племе в Пенджаб. Веднъж в годината, в продължение на 9 дни, през септември, пред змията, се прекланят всички касти и религии. В края на август миразаните, особено тези, които принадлежат към змийското племе, правят змия от тесто, боядисват я в черно и червено и я поставят в коша за отвиване на житото. Коша разнасят из селото и влизайки в къщите. Казват – Бог да е с всички вас. Нека остане далеч всякакво зло. Нека цъфти светът на нашия господар, Гуга. След това поднасят кошницата с змията с думите, малка питка от брашно. Мъничко масло, ако се подчинявате на змията, вие и ближните ви ще успеете. Строго погледнато, трябва да се дава питка и масло, но това рядко се прави. И все пак всеки дава по нещо, обикновено шепате сто или малко зърно в къщите, където има млада невяста, откъдето е излязла булката или където се е родил син, обикновено дават порупия и четвърт или някакъв плат. Понякога хората, които разнасят змията, пеят, за да ви изправи красива невяста, дайте на змията парче плат. След като посетят всяка къща, заравят змията от тесто и оформят над нея мъничък гроб. През девете дни там идват жените да се молят. Те носят купи с извара, и слагат по малко на гроба на змията, коленичат и докосват земята с челата си. После си отиват в къщи и разделят останалата извара между децата. В този случай змията от тесто очевидно заменя е действителна змия. Дори в районите, където има много змии, се молят не на гроба на тестената змия, а в джунглата, там където знаят, че има змии. Освен този ежегоден ритуал, изпълняван от всички членове на змийското племе, се молят по същия начин всяка сутрин след новолуние. Змийското племе е разселено из Пенджаб. Хората, които принадлежат към него, не убиват змии и твърдят, че охапването им не им причинява нищо. Ако намерят мъртва змия, обличат я и устройват най-редовно погребение. Доскоро в Европа са били живи обредите, които предлагат близка аналогия с този индийски култ към змията и несъмнено водят началото си от най-примитивното езичество. Най-добре известният пример е ловът на орехчето. Много европейски народи, древните гърци и римляни, съвременните италианци, испанци, французи, германци, холандци, датчани, шведи, англичани и уелсци, дават на птичето имена като царя, малкият цар, царя на птиците, царя на плета и така нататък, и го смятат за една от птиците, които, ако ги убиеш, носят голямо нещастие. В Англия вярват, че онзи, който убие орехче или разруши неговото гнездо, неизбежно в срок от една година ще си щупи кост или ще понесе някакво ужасно нещастие. Понякога дори смятат, че кравите ще дадат кърваво мляко. В Шотландия наричат орехчето кокошката на небесната господарка, а момчетата казват «Малисонс, Малисонс, Мерден Тен, и Деладия в Хевън, Есхен, Звезда», звезда Беди 10 и по 10 ще сполетят онзи, който разруши гнездото на небесната царица. Бел, Пере, жителите на Сен Донан в Бретан са убедени, че ако деца докоснат малки орехчета в гнездото, ще страдат от огньовете на Севе Лаврентии, т.е. от пъпки по лицето, краката и така нататък. В други части на Франция се смята, че ако човек убие орехче или разруши гнездо на орехче, мълния ще удари къщата му, пръстите, с които е извършил това дело, ще се сбръчкат и ще изпадат, или най-малкото ще бъдат смачкани, а добитъкът му ще има болни крака. Независимо от тези поверия в Англия и във Франция, е бил широко разпространен, обичаят всяка година да се убива орехче. Но, мен обичаят се е спазвал по бъдни вечер или по-скоро сутринта на коледа. На 24 декември, при вечер, всички слуги получавали отпуска, и не си лягали, а се скитали, докато в полунощ не ударят камбаните на черквите. Когато свършили да се молят, отивали да търсят орехче и като намерили, го убивали и го привързвали на дълга върлина с разперени криле. Така вървели от къща на къща и скандирали следното римувано стихче. Уловихме орехчето на Робин Бобиц. Уловихме орехчето на Джак Квас. Уловихме орехчето на Робин Бобин. Уловихме орехчето за всички вас. След като обиколели всички къщи и съберели колкото могат пари, слагали орехчето на погребално носило и го отнасили на чело на погребално шествие в енорийските гробища, където правили гроб и го заравяли с небивала тържественост. Пееха над него песни на манско наречие и ги наричаха погребален звън. Тогава започваше коледата. Когато погребението свършило, компанията образувала извън гробищата кръг и танцувала под звуците на музика. Автор от 18 век съобщава, че в Ирландия селените все още гонят и убиват орехчета на коледа, а на следващия, Стефанов, ден ги разнасят, увиснали за краката в средата на два пресичащи се под прав ъгъл обрача. Във всяко село се устройва шествие, в което участвуват мъже, жени и деца, които пеят ирландска песничка и провъзгласяват орехчето за крал на всички птици. И до ден днешен в някои райони на Ленстър, иконът продължава гоненето на орехчето. На коледа или на Стефанов ден, момчетата излизат да търсят и убият орехче. Прикачват го на дръжка от метла, сред купчинка зеленина и брашлян, и на Стефанов ден вървят от къща на къща и пеят. На Стефанов ден, в прещипа, орехчето малко уловихме. Орехчето, крал на всички птици, дето е от род велики знатен молим те, стопанко по черпини. Стопанките им давали пари или храна. Хляб, масло, яйца и така нататък. И с тях те си устройват вечерта голямо огощение. До първата половина на 19 век в Южна Франция все още спазвали тези обичаи. Всяка година на първата неделя от декември младите хора от улица Сен-Жан в Каркасон излизали извън града, въоръжени стояги, с които шибали храстите и търсели орехчета. Обявявали за крал първия, който успеел да удари една от тези птици. Връщали се в града и начало на шествието вървял кралят и носил орехчето на Върлина. Вечерта на последния ден от годината кралят и всички, които били на лов за орехче, минавали по улиците на града с факли, предшествувани от барабани и флейти. Спирали пред всяка къща и един от тях пишел на вратата Етебешир Фларой, звезда и годината, която започва на сутринта на 12 тия ден, звезда-звезда кралят отново минавал с тържествено шествие, с корона, мантия и скиптър. Пред него носили орехчето, вързано навърха на върха на върлина, украсена с венец от зелени листа от маслина, дъб, а понякога и имел, отраснал на дъп. Кралят изслушвал голямата литургия в фенорийската черква Сен Винсент и заобиколен от длъжностните лица и гвардията си, правил посещение на владиката, кмета, висшите чиновници и изтъкнати жители на града и събирал пари да покрие разноските по кралското огощение, което ставало вечерта и завършвало станци. Звезда да живее кралят, фере, бел, пере, звезда, звезда, богоявление. Бел, пере, приликата между обичая с гоненето на орехчето и някои от вече описаните обичаи, особено шествието на гиляките с мечката и на индийците с змията, ни се струва прекалено близка, за да се съмняваме, че всички те са плод на един насъщ кръг от идеи. Веднъж годишно убиват обожаваното животно и преди или непосредствено след смъртта му го водят от къща на къща, та да всеки от обожателите му да получи частица от божествените свойства, които се излъчват от мъртвия или умиращ бог. Ако може да се съди по многобройните следи от тях, оцелели в народните обичаи, в праисторически времена, религиозните процеси от този вид трябва да са играли голяма роля. Например, на последния ден от годината, или хугманей, както го наричали в шотландските планини, имало обичай да обличат човек в кравешка кожа и той да обикаля предрешен по този начин от къща на къща, придружен от младежи, всички въоръжението я с привързана за тях по малко прясна кожа. Облеченият в кожа човек тичал по три пъти да изсял, Тоест, по посока на въртенето на слънцето, така че къщата да остава отдясно, а другите го преследвали, биели ето ягите си по кожата и вдигали шум. Сякаш бият барабан, минавайки около къщата, удряли и по стените. Когато ги пуснали вътре, един от групата заставал на прага и произнасял благословия за семейството. Нека Бог благослови къщата и всичко, което е в нея, добитък камъни и дърво. Нека винаги е пълна с много месо, завивки, дрехи и със здрави хора. После опърлял в огъня мъничка частица от кожата, вързана на тоягата му и с опърлената кожа натърквал носовете на всички хора и животни, принадлежащи към домакинството. Представили си, че през следващата година това ще ги предпази от болести и други беди и най-вече от магия? Обредът бил наричан Цао Люини поради големия шум, който вдигали като удряли по кожата на Хебридските острови, включително на Сент-Килда, той се изпълнявал до втората половина на 18 век, а има признаци, че се е запазил и през 19 век. Глава ЛВ – Пренасене на злото Едно пренасене на злото върху неодушевени предмети. И така проследихме практиката да се умъртвява божество при ловния, скотовъдния и земеделския етап от развитието на обществото, и се опитахме да дадем обяснение на мотивите, които са накарали хората да възприемат един толкова странен обичай. Остава да отбележим още един негов аспект. Понякога върху умиращия Бог прехвърлят всичките нещастия и грехове на целия народ и по този начин оставят хората невинни и щастливи. Представата, че бихме могли да прехвърлим нашата вина и страдания на друго същество и то да ги понесе вместо нас, е добре позната на първобитното съзнание. Тя възниква от съвсем очевидно смесване на физическото и умственото, на материалното и нематериалното. Първобитният човек си представя, че след като е възможно да прехвърли товар, дърва, камъни или каквото и да е още от собствения си на нечий друг гръб, също така е възможно да прехвърли на други го товара на болките и скръпта си и той да страда вместо него. Първобитният човек действува съобразно тази идея и за това прибягват до безкрайно много недружелюбни средства, за да прехвърли бедата, която сам не може да понесе. С две думи казано, принципът за страдане по пълномощие се приема и провежда в практиката от народи, намиращи се на ниско обществено и културно развитие. На следващите страници ще иллюстрираме теорията и практиката, каквито ги намираме у първобитните хора в цялата им оголена простота, а не прикрити с рафинирана метафизика и тънкостите на теологията. Средствата, към които прибягва коварният и егоистичен дивак, за да се облегчи за сметка на съседа си, са много и за това ще приведем само няколко типични примера. Преди това обаче трябва да отбележим, че не е необходимо злото, от което човек прави опити да се освободи, да се прехвърли непременно на друг човек. То спокойно може да се предаде на животно или предмет макар във втория случай предметът да е обикновено само носител, който предава бедата на първия докоснал го човек. Жителите на някои индонезийски острови са на мнение, че епилепсията може да се излекува, като нашиваш лицето на пациента с листа от определени дървета и ги хвърлиш. Смята се, че болестта е преминала в листата и е била изхвърлена заедно с тях. За да излекуват за бобол, някои австралийски аборигени притискат към страната си на гряд копиемет после хвърлят копиемета и с него си отива и забоболат под формата на черен камък, наречен Кариц. Такива камъни ще намерите в стари могили и пясъчни дюни. Те се събират внимателно и се хвърлят по посоката, където се намират враговете, да тях да ги заболи зъб. Бахима, пастирско племе от Уганда, често страда от абсцеси. Това страдание лекуват, прехвърляйки го на други го за целта вземат от магиосника билки, натриват ги върху отока, а после ги заравят на пътя. Първият, който стъпи върху заровените билки, придобива болестта, а болният оздравява. Друг път заболяването се пренася на чучело, като междинен етап за преминаването му върху човешко същество. Така, например, знахарят на Баган да прави от глина модел на своя пациент, след това роднина на болния трия е фигурката по гърба на страдалеца, Заравя я на пътя или я скрива в тревата край него. Първият човек, който стъпи на фигурката или мине край нея, хваща болестта. Понякога правят чучело от бананов цвят, вързан така, че да прилича на човек, и си служат с него по същия начин, както и с глинената фигурка. Но използването на фигурки за такава злосторна цел било го главно престъпление и умъртвявали всеки, когато заловели да ги заравя на пътя. Когато жителите на Западен Тимур предприемат дълги и уморителни пътувания, те си веят с разлистени клони, а след това ги хвърлят на определени места, където са ги хвърляли и техните прадеди. Предполага се, че умората, която изпитват, минава в листата и остава назад. Други използват вместо листа камъни. По същия начин уморените хора на архипелага Бабар се удрят с камъни и вярват, че по този начин прехвърлят на тях умората, която изпитват телата им после хвърлят камъните на специално определени места. Поверия и обичаи са натрупали купчините, които пътешествениците в много отдалечени места на света забелязват край пътищата и към тях всеки минаващ туземец прибавял камък, пръчка или листо. На Соломоновите и Банксовите острови, например, туземците имат навика да хвърлят пръчки, камъни или листа на купчина там, където започва стръмна пътека с думите ето къде остава умората ми, това не е религиозен обред, защото хвърленият върху купчината предмет не е дароприношение пред духовните сили, а думите, с които придружават действието, не са молитва. Това е чисто магически обред за освобождаване от умората, който първобитният човек си представя, че може да въплати в пръчка, лист или камък и да отхвърли от себе си. Две пренасене на злото върху животни. Животните често се използват като средство за пренасене или отнасене на злото. Когато маври има главоболие, хваща агне или коза и я бие, докато падне на земята, вярвайки, че по този начин главоболието му ще се пренесе на животното. В Марокко богатите маври държат в оборите си глигани, таджиновете и злите духове да се отклонят от конете и да влязат в глигана. Когато всички останали средства се провалят, кафрите от Южна Африка, Довеждат при болния човек коза и признават на животното греховете на крала. Понякога пускат по няколко капки кръв от болния на главата на козата, а след това я е оставят на незаселено място в степта. Предполага се, че болестта се пренася на животното и се загубва в пустинята. Когато върлува чума, хората в Арабия развеждат камила из целия град, та животното да приеме болестта върху себе си. После я одушват на свещено място. И си представят, че са се освободили от камилата и чумата наведнъж. Както се съобщава, когато на О, формоза звезда върлува Едра Шарка, местните жители прогонват демона на болестта в свиня, а после отрязват ушите на животното и ги заравят, или пък заравят самото животно, убедени, че по този начин се освобождават от заразата. Звезда сега О, Тайван. Бел Пере, омалгашите средството, което отнася злините, се нарича Фадитра. Фадитра може да е всяко нещо, избрано от Сикиди звезда да отнесе всички злини или болести, които могат да навредят на щастието, покоя или благоденствието на индивида. Фадитра може да е пепел, монета, овца, тиква или каквото и да е, посочено от Сикиди. След като е определен конкретният предмет, жрецът изброява всички злини, които биха могли да навредят на човека, за когото го прави, а после нарежда на фадитрата да ги отнесе завинаги. Ако фадитрата е пепел, я издухва, за да я отнесе вятърът. Ако е монета, хвърля я в дълбока вода или там, където никога няма да я намерят. Ако е овца, трябва да се отнесе на известно разстояние на гърба на човек. Той тича с все сили и през цялото време мърмори, сякаш е преизпълнен с ярост към фадитрата заради злините, които отнася. Ако е тиква, я отнасят на гръб на малко разстояние, и там я хвърлят на земята с всички признаци на ярост и възмущение. Гадател уведомил един малгаш, че е осъден на кървава смърт, но може да отклони съдбата си, като изпълни определен обред. С малък съд кръв на главата си, трябвало да се покачи на гърба на бивол и както го е възседнал, да изсипе кръвта на главата на бивола, а после да отпрати животното в пустинята, откъдето то никога да не се върне. Звезда, уред, подобен на лесковата вилка, с която у нас си служат за откриване на подпочвени води или за ровено имане. Бел, Пере, Батаките от О. Суматра имат обред, който наричат да накараш проклятието да отлети. Бездетните жени правят жертвоприношение на боговете под формата на триска калеца, представляващи крава, бивол и кон. После пускат на свобода, лястовица с молитва проклятието да падне на птицата и да отлети с нея. Малайците смятат, че ако в някоя къща влезе животно, което обикновено стои на страна от човека, това веща е беда. Ако в къщата влети дива птица, трябва внимателно да се улови, да се намаже с мъзнина, а после да се пусне на свобода и по определен начин да се нареди на птицата да отнесе с себе си всякакви беди и нещастия, които могат да се случат на обитателите. Изглежда, че в древността гръцките жени са правили, същото е лястовиците, които хващали в къщите си, заливали ги с зехтин и ги пускали да отлетят, очевидно за да отнесат лошия късмет от къщата. Карпатските гуцули си представяли, че могат да предадат лунички на първата лястовица, която видят на пролет, като си измият лицето в течаща вода и кажат «Лястовице, лястовице, вземи си луничките и ми дай розови бузи», при смъртен случай бадагите от Нилгерийските планини в Южна Индия предавали греховете на покойника на Малаче. За целта хората се събират около трупа и го отнасят на края на селото. Там старейшина на племето, застанал при главата на трупа, прочита или изпява дълъг списък грехове, каквито би могъл да извърши всеки бадага, и хората повтарят след него последните думи от всеки стих. Изповядването на греховете се повтаря три пъти казано по-просто, общият брой на греховете, които може да извърши един човек, възлиза на 300. Като признава, че покойникът е извършил всичките, старейшината вика високо, не спирайте техния полет към чистите Божи нозе след като свърши, цялото множество скандира високо, не спирайте полета им. И отново старейшината навлиза в подробности и вика. Той уби пълзящата змия. Това е грях. Това е грях, в миг хората подемат последната му дума, и всички викват, това е грях. Докато викат, старейшината слага ръка на малачето. Така грехът се предава на него. По този внушителен начин се изрежда цялата поредица от грехове. Но това не е достатъчно. Когато замре последният вик, нека всичко е добре, единият старейшина отстъпва мястото си на друг и отново започва изповед и отново всички викат, това е грях. Прави се за последен път, после всички застиват в тържествена тишина и пускат малачето на свобода. Също както еврейския изкупителен козел, то никога повече не може да се използва за светски цели. На едно погребение на Бадага, наблюдавано от преподобния А. К. Клейтън, обиколили с малачето три пъти около носилото и слагали ръката на мъртвеца на главата му. Предполага се, че по този начин малачето приело всички грехове на покойника. После го прогонили на голямо разстояние, да не може никого да опетни и се казва, че никога няма да го продават. А ще гледат на него като на посветено, на Бога, свещено животно. Идеята на този обред е, че греховете на покойника влизат в малачето или че задачата за опрощаването им се възлага на него. Казват, че малачето скоро изчезва и повече не се чува, не се вижда три предаване на злото на хора. Ролята на изкупителен козел понякога играят и хора като отклоняват към себе си злините, заплашващи други го. Когато някой цейлонец е тежко болен и лечителят не може да направи нищо за него, викат танцор на дявола и той прави жертвоприношение на дяволите, танцува със съответни маски и призовава един след друг демоните на болестта да излязат от тялото на болния и да влязат в неговото. След като успешно измъкне причинителя на болестта, изкусният танцор ляга на погребално носило, прави се на умрял и го изнасят на открито място извън селото. Оставен на себе си, той скоро се съживява и бързо се появява отново, за да получи възнаграждението си. През 1590 г. осъдили шотландска вещица на име Агнес Сампсън, че е излекувала някой си Робърт Керс от болест, предадена му от магиосник от Запад по времето, когато бил в Дъмфрис, която болест взела върху себе си и я запазила с високи стенания, и мъки до сутринта, когато в къщата се чула голямата пордия. Шума вдигала вещицата, в усилията си с помощта на дрехи да предаде болестта от себе си на котка или куче. За нещастие, опитът бил отчасти несполучлив. Болестта не се лепнала на животното, а сполетяла Александър Дъглас от Дълкиит, който повяхнал и умрял от нея, докато първоначално болният Робърт Керс оздравял. В една част на Нова Зеландия, смятат за необходимо да си изкупят греховете. Обредът се изпълнява над един индивид и се приема, че той поема всички грехове на племето. Към тялото му предварително връзват стрък папрат, с който човекът скача във водата, където го отвързва и го пуска да отплава към морето и да отнесе греховете със себе си. При извънредни обстоятелства, пренасяли греховете на раджата на Манипур в други хора, обикновено престъпници, и той ги помилвал, защото понасели неговите страдания. За да постигнат това предаване, облечени в хубави дрехи, раджата и съпругата му се къпели на издигнато на базара скеле, а престъпникът клечал под него. Водата измивала греховете и те падали върху човека изкупителна жертва. За да се извърши процесът, раджата и съпругата му давали хубавите си дрехи на техния заместител, докато самите те се обличали в нови и оставали сред народа до вечерта когато наближава краят на раджата, в Траванкоре търсят свят Брахман, който се съгласява срещу сумата от 10 000 рупии да поеме върху себе си греховете на умиращия. Светият човек, готов да се пожертва за отара на дълга, бива въведен в стаята на смъртника, където прегръща здраво умиращия раджа и му казва «О, царю, наемам се да понеса всичките ти грехове и болести». Нека, Ваше Величество, живее дълго и щастливо да управлява, приемели върху си греховете на страдащия, прогонват го от страната и повече не го допускат в нея. Фучкурган, Туркестан, Г. Шуйлер видял старец, за когото му казали, че изкарвал прехраната си, като поемал върху себе си греховете на мъртвите и бил посветил живота си на това, да се моли за душите им. В Уганда имало обичай, когато армията се връщала и боговете предопредели чрез своите оракули, Царят, че на войниците се е прилепило някакво зло, да изберат измежду пленниците една рубиня, заедно с крава, коза, кокошка и куче от плячката и да ги върнат под усилена стража до границата на страната, откъдето са дошли. Там им счупвали крайниците и ги оставили да умрат. Защото така усъкътени не може ли да изпълзят пак в Уганда? За да осигурят предаването на злото на тези заместници. Изтривали хора и добитък с нопчета трева и ги привързвали към жертвите. След това обявявали армията за неопетнена и позволявали да се върне в столицата. По същия начин, при възкачването си на престола, новият цар на Уганда наранявал човек и го изпращал като изкупител на жертва в баньоро да отнесе със себе си всевъзможните злини, които биха се полепили по царя. Четири предаване на злото в Европа. Приведените до тук примери за предаване на злото бяха извлечени от обичаите на първобитни народи. Но подобни опити да се прехвърли товарът на болестта, нещастието и грехът от един на друг човек, на животно или на предмет са били разпространени и сред цивилизованите европейски народи, както в древно, така и в по-ново време. Римляните лекували треска, като изрязвали ноктите на пациента, набождали изрезките в восък. И ги залепили на съседска врата преди изгрев слънце. Тогава треската минавала от болния на съседа. И гърците прибягвали до подобни методи, защото когато определял законите за своята идеална държава, Платон бил на мнение, че ще е прекалено да се очаква от хората да не се тревожат, когато намерят восъчни фигурки, залепени на вратите си, на надгробните камъни на родителите си или хвърлени на кръстопът. В четвърти век от нашата ера Марсел от Бордо предписвал лечение за брадавици, което е все още на мода сред суеверните хора на различни места в Европа. Докоснете с по едно камъче всяка своя брадавица. Завийте камъчетата в место от брашлян и ги хвърлете на оживен път, който ги вдигне ще му пораснат брадавици, а вие ще се отървете от тях. Жителите на Оркнейските острови измиват болния, а после изливат водата пред някоя порта, убедени, че болестта ще напусне болния и ще се пренесе на онзи, който първи мине през портите. Баварски лек за треска е да напишеш на парче хартия «Треско, стойна на страна». Не съм си от дома. И да пъхнеш хартийката в нечи джоб. Тогава човекът хваща треската, а болният се отървава от нея. Чешката рецепта за лечение на същата болест е следната. Вземете празно гърне, отнесете го на кръстопът, хвърлете го и бягайте. Който първи се спъне в гърнето, ще пипне вашата треска и вие ще се излекувате. Също като първобитните народи и европейците се опитват да предадат болка или болест от човек на животно. Сериозни автори от древността препоръчват, ако човек бъде охапан от скорпион, да седне на магаре с лице към опашката или да прошепне в ухото му. Охапаме скорпион, според тях и в двата случая болката ще се пренесе от човека на животното. Марсел препоръчва много такива начини за лечение. Той, например, ни дава следното средство за премахване на забобол. Стъпи лобут на земята под открито небе, хвани жаба за главата, плюи в устата, помоли я да отнесе болката, а после я пусни. Но церемонията трябва да се изпълни в щастлив ден и час. В Чешър много често лекуват по подобен начин болестта, наречена авта, която засяга устата или гърлото на новородени. Пъхва се за няколко мига главата на млада жаба в устата на страдалеца и се предполага, че той ще оздравее, а жабата ще се разболее. Уверявам ви, разказвала стара жена, която често провеждала подобно лечение. В продължение на много дни след това чувахме как бедната жаба кашля и буха, ще се пръсне от кашляне и бухане. Да ти се скъса сърцето. Като чуващ как бедното животно кашля из градината в Нордхам Тъпшър, Деваншър и Уелс лекуват кашлица, като слагат косъм от главата на болния между две парчета намазан с масло хляб и дават този сандвич на кучето. Животното хваща кашлицата и пациентът се освобождава от нея. Болест може да се предаде на животно и като разделиш яденето си с него. В Олденбург, например, ако сте трескав, слагате купа с прясно мляко пред куче и казвате «Пожелавам ти късмет, хрътко, нека ти се разболееш», а аз да оздравея. Когато кучето излочи част от млякото, отпивате от него и давате на кучето пак да лочи. Пак отпивате и когато това се е повторило три пъти, треската се е прехвърлила на него и вие сте се отървали. Чехите лекуват треска, като излизат в гората преди изгрев слънце и търсят гнездо на бекасина. Открият ли, вземат едно от пилетата и го държат три дни при себе си. После отиват в гората и пускат пилето на свобода. Треската веднага напуска човека. Отнася я бекасинчето. По подобен начин по времето на ведите старите индуси прогонвали туберкулозата с помощта на сойка. Те казвали Ти, туберкулозо, изчезни, с сойката отлети. С буйния порив на бурята, с вихрушката изчезни. В село Хландехла в Уелс има черква, посветена на преподобната мъченица СВ. Текла, където лекуват или са лекували епилепсия, като я предавали на кокошка или петел. Болният първо измивал крайниците си в свят кладенец, съвсем наблизо, пускал в него като дар четири пенса, обикалял три пъти наоколо му и три пъти повтарял Божията молитва. Слагали в кошница кокошка или петел, в съответствие с пола на болния, и обикаляли с нея първо около кладенеца, а после около черквата. След това болният влизал в черквата, лягал пред ултара и оставал там до зазоряване. Най-сетне давал за черквата 6 пенса и си отивал, като оставял птицата. Ако тя умре, смятали, че болестта се пренесла от мъжа или жената на нея, и болният се е излекувал. Дори през 1855 г. стар енорийски служител разправил, че си спомня много добре как птиците се олюлявали и падали от припадъците, които са поели върху себе си. Много често страдалецът се стреми да прехвърли своето бреме, било то болест или лош късмет на неодушевен предмет. Фатина има малка църквица на С.В. Йоан Кръстител, построена до древна колона. Болните от треска отиват там, защото вярват, че като прикрепят на восъчен конец към вътрешната част на колоната, ще й предадат своята треска. В Бранденбургска околия казват, че ако страдаш от световъртеж, трябва да се съблечеш гол след залез, и три пъти да обиколиш поле с лен. Световъртежът ти ще се предаде на лена и ти ще се отървеш от него. И все пак в Европа, може би най-често използвали за приемник на болести и беди всевъзможни храсти и дървета. Българите лекуват треска, като обикалят на изгрев слънце три пъти върба и викат «Тебе треската да разтресе, слънцето мене да стопли на гръцкия о». Карпато свещеникът връзва червен конец около врата на болния. На следващата сутрин приятелите на болния свалят Конеца, отиват на високото и го окачват на някое дърво, като смятат, че по този начин предават болестта на дървото. Италианците се опитват да лекуват треска по същия начин. Връзват я за дървото като животно. Нощем страдалецът връзва Конец за лявата си китка и на следващата сутрин го окачва на дървото. Така той връзва треската за дървото и се освобождава от нея но трябва да се пази да не минава отново край същото дърво, иначе треската ще се откъсне от конеца, с който е превързана, и отново ще го нападне. Фламанците лекуват треска последния начин. Отиват рано сутрин при стара върба, връзват три възела на един от клоните и казват «Добро утро, старо, давам ти настинката си, добро утро». Старо после се обръщат и побягват, без да поглеждат назад. Ако в Зоненберг искате да се отървете от подагра, отивате при млада Ела и връзвате възел на една от клонките и с думите «Добро дърво, благородна Ела, носят и подаграта си». Ето, връзвам възел и в него остава подаграта ми. В името на... и така нататък. Ето и друг начин да се предаде подагра от човек на дърво. Изрежете ноктите от пръстите на страдалеца, а също и няколко коса му от краката му. Пробийте дупка в дъб, натъпчете ногтите и космите в дупката, запушете я и я замажете с кравешки тор. Ако в срок от три месеца болният се излекува от подаграта си, бъдете сигурни, че се е лепнала на дървото. За да се отървете от брадавици, в чешер е достатъчно да ги натриете с сланина, да срежете кората на ясен и да пъхнете парчето сланина под кората. Скоро брадавиците ще изчезнат от ръката ви, но ще се появят под формата на груби изриви или чепове по кората на дървото. В Бъркхемпстет Хартфордшър има дъбове, които се ползват със старата слава, че лекуват треска. Болестта се предава на дървото по прост, но болезнен начин. Прикрепят кичур коса на болния спирон към такъв дъб. После срязко дърпане той се откъсва от дървото, като му оставя кичур от косата си заедно с треската. Глава лви – публично пропъждане на злини. Едно, вездесъщите демони. В предишната глава обяснихме примитивните принципи на предаване на злини на други хора, на животни или предмети. Но подобни средства са били възприяти и за да се освободи цяла група от хора от различни сполетели ги злини. Съвсем не са редки и опитите да се премахнат отведнъж на трупалите се страдания на цял народ. Тък му напротив. Такива опити са правени в много страни. Като тенденцията е да се превръщат от инцидентни в периодични. Трябва да направим усилие, за да си представим мисълта, която би могла да доведе до такива опити. Възпитани в един дух, който не възприема природните сили като личности, а ги свежда до неизяснени причини за системна поредица от въздействия върху нашите сетива, ние трудно ще се поставим на мястото на първобитния човек, за когато същите въздействия приемат формата на духове или на дела на духове в течение на вековете армията духове, някога така близо до човека, е започнала да се отдалечава от нас, прокуждана от магическата пръчка на науката, все по-далече от домашното огнище, от порутената килия и обвитата в брашлян кула, от населените с призраци горски полянки и водни пространства, от мрачните облаци, които се разцепват и бълват мълнии, от прекрасните бели облачета, на които се обляга като напухена възглавница сребърната луна и от обсипани, с рояк плъмтящи червени, искри златен залез. Духовете са прогонени и от последната си крепост. Небето, чийто син свод, не се възприема от никого, освен от децата, като завеса, която крие великолепието на небесното царство от очите на смъртните. Тях можем да доловим единствено във въображаемия свят на поезията или във възвишените изблици на ораторите, да зърнем изчезващите знамена на тяхната, оттегляща се армия, да чуем плясъка на невидимите им крила, ехото на насмешливия им смях или отзвучаващата мощ на потъващата в далечината ангелска музика. Друго е положението с първобитния човек. За неговото въображение светът продължава да гъмжи от тези отхвърлени от по-трезвата философия разнородни същества. Самодивите и таласъмите, призраците и демоните продължават да кръжат около него – на сън или наяве. Те вървят по петите му, замайват съзнанието му, влизат в него, тревожат го, подлъгват го и измъчват го с хилядите си причудливи и пъкостливи средства. Когато не отдава сполетелите го нещастия, претърпените загуби и изстраданите болки на вражеска магия, той ги приписва на злобата, гнева или капризите на духовете. Неотклонното им присъствие го уморява, безсънното им злосторство го изкарва от търпение. По неописуем начин той копнее да се отърве напълно от тях и от време на време, притиснат до стената, съвсем загубил самообладание, той се обръща яростно срещу преследвачите си и прави отчаяно усилие да прогони цялата им глутница от своята страна, да прочисти въздуха от тълпящото се множество, за да може да въздъхне по-свободно и поне за известно време да си гледа необезпокояван работата. Затова усилията на първобитните хора да разчистят с един замах всичките си беди обикновено приемат формата на масово прогонване на дяволи или призраци. Те смятат, че стига да успеят, ще се отърсят от триш проклетите си мъчители, ще започнат живота си наново, щастливи и неопетнени, ще се осъществят приказките за рая и поетичното златно минало. Две инцидентно прогонване на злини. При това положение можем да разберем защо тези масови пречиствания от злото към които първобитният човек прибягва от време на време, приемат обикновено формата на насилствено прогонване на дяволи. В тези зли, духове първобитният човек вижда причината за много, ако не и за всичките си беди, и си въобразява, че стига да успее да се отърве от тях. Нещата ще тръгнат по-добре. Публичните опити да се прогонят на трупаните злини, на цяла общност от хора, могат да се разделят на две категории, в зависимост от това, дали прогонваните злини са нематериални и невидими или са въплатени в материален носител, който се случва да е изкупителна жертва. Първото ще наречем пряко или непосредствено прогонване на злини. Второто – непряко или опосредствено прогонване или изгонване с помощта на изкупителна жертва. Ще започнем с примери от първата категория. Когато на О. Рук между О. Нова Гвинея и О. Нова Британия се случи нещастие, всички хора хукват заедно, крещят, проклинат, вият и бият въздуха стояги, за да прогонят дявола, който според тях е причината за станалото. Тръгват от мястото, където се е случила бедата и го отпъждат крачка по крачка към морето, а като стигнат брега, отвояват крясъците и енергията, с която блъскат въздуха, за да го прогонят от острова. Той обикновено се оттегля в морето или на О. Лотин. Тоземците от То. Нова Британия приписват болестите, сушата, провалилата се реколта и, казано с две думи, всички свои неблагополучия на влиянието на злите духове. И затова, ако се случи много хора да се разболеят и умрат, както става в началото на дъждовния сезон, всички жители на дадена област, въоръжени склони и тояги, излизат при лунна светлина на полето и там тропат и тъпчат по земята с необоздани крясъци до сутринта а после се втурват през селото с пламтящи факли, убедени, че това прогонва дяволите. Тоземците от то, Нова Каледония, вярвали, че всички злини се причиняват от могъщ и злосторен дух и за да се отърват от него, от време на време изкопавали голяма яма, около която се събирало цялото племе. След като прокълнели демона, те запалвали ямата и тъпчели върху нея с гръмки викове. Това наричат погребване на злия дух. Когато диерите от Централна Австралия бъдат сполетени от сериозна болест. Магиосниците прогонват кутчи, т.е. дявола, с препарирани опашки от кенгуру, като удрят по земята около лагера, докато не прогонят демона на известно разстояние от него. Когато селото е сполетяно от поредица от катастрофи или тежка епидемия, жителите намянаха СНО, целебес товарват отговорността за това на дяволите, които са го напълнили и трябва да бъдат пропъдени от него. Затова в някоя ранна сутрин всички хора мъже, жени и деца, излизат от домовете си заедно с покъщнината и се настаняват във временни колиби, издигнати извън селото. Прекарват там няколко дни, правят жертвоприношения и се готвят за крайната церемония. Най-сетне мъжете, някои от тях маскирани, други с начернени лица или изобщо променена външност, но всички въоръжени с саби, пушки, копия или метли, се премъкват предпазливо и тихо в изоставеното село после подаден от жреца сигнал, се втурват яростно насам натам по улиците в или под къщите, защото те са издигнати на колове над земята. Крещят и тропат по стени, врати и прозорци, за да прогонят дяволите. След това жреците и останалите хора идват със свещения огън и го разнасят по девет пъти около всяка къща и три пъти около стълбата, която води към нея. Накрая отнасят огъня в кухнята, и той трябва да гори там непрекъснато три дни. Сега вече дяволите са прокодени и радостта е голяма и всеобща. Алфорите от то. Халмахера приписват епидемиите на дявола, който идвал от други места, за да ги отнесе. И за да освободи селото от болестта, заклинателят трябва да го прогони. От името на всички жители, той получава скъпа дреха и я просва върху четири съда, които отнася в гората на мястото, където се предполага, че се крие дяволът после с подигравки подканва демона да напусне свърталището си. На островите Кай, разположени на югозапад от Нова Гвинея, злите духове представляват могъща армия и са нещо съвсем различно от душите на мъртвите. Почти всяко дърво и всяка пещера се обитава от някой демон, който освен това е крайно сприхъв и готов да избухне при най-малкото предизвикателство. Демоните проявяват своя гняв, като изпращат болести и други нещастия. Затова при всеобщи беди, като например при избухването на епидемия, ако нищо не помага, цялото население излиза на чело с жреца на известно разстояние от селото. На залез издигат два кола с напречна летва между тях и на нея окачват турби с ориз, дървени модели на москити, гонгове, гривни и така нататък. После, след като всички са заели места около коловете, и се възцари мъртва тишина, жрецът издига глас и се обръща към духовете на техния собствен език с думите «Хо! Хо! Хо!» Вие зли духове, които живеете по дърветата, вие зли духове, които живеете в подземните пещери, вие зли духове, които живеете в земята, даваме ви тези мускети, тези гонгове и така нататък. Нека се свърши с болестта и да не мрат толкова хора от нея, после всички се втурват колкото им държат краката към къщи. Когато човек е сериозно болен и са опитани на празно всички останали средства, заклинателят на О. Ния се залавя да прогони дявола, предизвикал болестта. Пред къщата забиват кол и от върха му до покрива и опъват въже от палмови листа. После заклинателят се покачва на покрива с прасе, заколва го и го оставя да се претъркули оттам на земята. В желанието си да се здобие с прасето, дяволът бързо се спуска от покрива, по въжето от палмови листа и призованият от заклинателя, добър дух му попречва да се покатери отново горе. Ако и това средство не успее, хората стигат до заключението, че в къщата продължават да се крият други дяволи. За това се предприема поголовна гонитба. Затварят всички врати и прозорци с изключение на малко прозорче от душник на покрива. Затворени в къщата, мъжете размахват сабите си, будат и съсичат наляво, и надясно сред дрънченето на гонгове и бой на барабани. Ужасени от тази атака, дяволите бягат през прозорчето от душник и се спасяват, като се плъзгат по въжето от палмови листа. Тъй като са затворени всички врати и прозорци, с изключение на прозорчето на покрива, те не могат да влязат в къщата отново. Подобни са мерките и при епидемия. Затварят всички порти на селото, с изключение на една, после масово надават глас започват да бият гонгове и барабани и да размахват безразборно саби. По този начин дяволите биват прогонени и последната врата се затваря зад тях. Осем дни след това селото е в състояние на обсада и на никого не се разрешава да влиза в него. Ако в някое бирманско село избухне холера, всички по-здрави мъже се покачват по покривите и налагат въздуха наоколо с бамбукови пръчки и тояги, докато на събраното под тях останало население удря барабани, надува тръби, крещи, пищи, тропа по подове, стени, тигани и изобщо по всяко нещо, което дрънчи и трещи. Повторена през три последователни нощи, тази шумотевица се смята за много резултатен начин за прогонване на холерни демони. Когато сред племето Кини, Югоизточна Индия, за първи път се появила Едра Шарка, те сметнали, че това е някакъв дявол, дошъл от Аракан. Селата преминали в обсадно положение и на никого не се разрешавало да влиза или излиза от тях. Умъртвили маймуна, като и раздробили главата о земята и окачили тялото и на портата на селото. С кръвтай, омесена с дребни речни камъчета, напръскали къщите, помели всички прагове с маймунската опашка и през цялото време заклевали дявола да си отиде. Все още когато на Златния бряг на Западна Африка вилне е епидемия, хората излизат навън въоръжени стояги и факли да прогонят злите духове. Подаден сигнал, цялото население започва да хлопа във всички агли на къщите с ужасяващи крясъци, после се втурват бясно на улиците, размахват факли и бият като луди въздуха. Топордията продължава, докато някой не съобщи, че сплашените и смирени демони наистина са избягали през портите на града или селото. Тогава хората се втурват след тях и ги преследват на известно разстояние в гората, като ги предупреждават никога повече да не се връщат. Прогонването на дяволите бива последвано от поголовно клане на петлите в селото или града, да не бисне на си кокоригане, да покажат на прогонените демони посоката която трябва да вземат, за да се върнат в старите си домове. Ако в село на Хорони настъпи епидемия и нито едно от средствата за лечение не помага, индианците прибягвали до обред, наречен Лунуироя, който е най-доброто и най-подходящото средство, както самите твърдят, да се прогонят от града или селото дяволите и злите духове, защото те предизвикват, примамват и внасят всички неразположения и болести, от които страдат телата и умовете им. Затова някоя вечер мъжете се втурват като луди из селото, трушат и събарят каквото им се изпречи на пътя и в вигвамите. Хвърлят жарава и главни по улиците и цяла нощ се штурат наоколо, вият и пеят без прекъсване. След това всички си пожелават по нещо – нож, куче, кожа и така нататък. И на сутринта тръгват от вигвам на вигвам да молят за подаръци чакат безмълвно, докато им дадат точно онова, което са си пожелали. Получат ли го, надават радостен вик и се втурват навън, а всички присъствуващи ги поздравяват. Смята се, че здравето на онези, които са получили пожеланата вещ, е осигурено, докато който не е получил пожеланото, съдбата му е решена. Случва се вместо да прогонят демона на болестта от домовете си, първобитните хора да предпочитат, да му ги оставят, а те самите да побягнат – и да се опитат да му попречат да ги последва. Когато бъдат нападнати от Едра Шарка, която те отдават на машинациите на Зълдух, патагонците, например, напускали болните и побягвали, като сечали въздуха с оръжията си и пръскали наоколо вода, за да държат настрана вдъхващия ужас преследвач. А когато след няколко дневен преход стигнали място, където се надявали, той да не може да дойде, Забивали като предпазна мярка всичките си оръжия с остриетата, обърнати към мястото, от което са дошли, сякаш отблъскват кавалерийска атака. По същия начин, ако индианците лоле и тонокоти от Гран чако бъдат нападнати от епидемия, те винаги опитват да се избавят от нея с бягство, но измъквайки се криволичат, а не вървят направо, защото вярват, че ако болестта ги последва, ще бъде така изморена от завоите и криволиците на пътя, че няма да е в състояние да ги стигне. Когато индианците от Ню Мексико бивали покосени от едра шарка или друго заразно заболяване, започнали да си местят жилището всеки ден, отстъпвайки в най-изолираните части на планините и гледали да минават през най- бодливите възможни гасталаци по пътя си. С надеждата, че шарката ще се оплаши да не се ударе на тръните и няма да ги последва. Веднъж някакви китайци, които били на посещение в Рангун, се разболели от холера и започнали да се въртят с изтеглени саби, за да подплашат демона. А за да не може той да ги намери, прекарали деня скрити в храстите. Три периодично пропъждане на злини. Има тенденция пропъждането на злините да се превърне от инцидентно в периодично хората започват да си мислят, че е желателно да прогонят злите духове по определено време, обикновено веднъж годишно, за да могат да започнат на ново живота си, освободени от всички злосторни влияния, които са се натрупали около тях. Някои австралийци прогонват всяка година призраците на умрелите от своята територия. Преподобният У. Ридли бил свидетел на тази церемония на бреговете на Р. Барван. Хор от 20 стари и млади мъже, пееше и си тактуваше с бумерангите. Внезапно изпод прикритието на една кора от дърво изкочи човек. Тялото му бе намазано с бяла глина, главата и лицето, оцветени на червени и жълти ивици, а на около 60-70 см над главата му се развяваха прикрепени на пръчка с ноп пера. Той остана около 20 минути, абсолютно неподвижен, с вперен нагоре поглед. Сет небавно се раздвижи и скоро започна да препуска насам, Натам с пълна скорост, като размахваше един клон, сякаш прогонваше невидими за нас врагове. Вече смятах, че тази пантомима свършва, когато внезапно иззад дърветата се появиха още 10 души, облечени по същия начин, и цялата група се присъедини към разпалената битка с таинствените нападатели. Накрая, след няколко бързо променящи се ситуации в боя, в който вложиха всичките си сили, те си починаха от напрегнатия труд. Положен през цялата нощ и още няколко часа след изгрев слънце. Имаха вида на хора, убедени, че са прогонили духовете за 12 месеца. Същата церемония изпълняваха във всички села по реката и доколкото разбрах, това е ежегоден обред. Някои годишни сезони естествено се отличават като подходящи моменти за прогонване на дяволи. Такъв момент настъпва в края на арктическа зима, когато след като е отсъствало седмици и месеци слънцето отново се появява на хоризонта. Затова в Пойнт Бароу, най-северния край на Аляска, и едва ли не в Америка, ескимосите избират времето, когато слънцето се появява отново, за да прогонят от всяка къща пакосливия духтуня. Свидетели на церемонията станали членовете на една американска полярна експедиция, които прекарали зимата на Пойнт Бароу. Ескимосите запалили огън пред общината и поставили на пост пред входа на всяка къща по една старица. Мъжете се събрали около общината, докато младите жени и момичетата прогонили духа от всяка къща, като мушкали на месо с ножовете си по тодърите и еленовите кожи и подвиквали на туня да си отива. Когато сметнали, че е прогонен от всички дубки и ягли, го изтикали през една дубка на пода и го пропъдили навън с силни викове и възбудени жестове. Междувременно старата жена на входа на къщата размахвала ножа си и не му позволявала да се върне. Всяка група подкарвала духа към огъня и го канела да влезе в него. По това време всички били събрани в полукръг около огъня и няколко първенци произнесли обвинения срещу духа. При завършването на словото си всеки от тях започнал да тръска дрехите си и да призовава духа да го остави и да отиде в пламъците. Двама мъже се изтъпили напред с пушки, заредени с хаосни патрони, докато трети донесъл съд, с урина и я плиснал в жаравата в същото време един от мъжете стрелял в нея, а когато се издигнал облак пара, другият го последвал и с това се сметнало, че Туня е свършен за известно време. Късно на есен, когато над земята бушуват бури и разчупват ледените окови, с които морето е все още приковано, когато освободените парчета лед се блъскат, трушат се с трясък и се струпват в пълен безпорядък едно върху друго, ескимосите от бафинова земя си представят, че чуват гласовете на духовете, тълпещи се в изпълнения с предзнаменования за беди въздух. Тогава душите на мъртвите тропат диво по къщите, в които не могат да влезнат и тежко и горко на злощастната твар, която докопат, защото тя скоро се поболява и умира. Тогава фантомът на голямото куче без козина преследва истинските кучета и те издъхват в конвулсии и гърчове при неговия вид. Безбройните духове на злото са навън, и се мъчат да причинят болести и смърт лошо време и несполука на ловеца Ескимос. Най-страшни от всички тези призрачни посетители са седна господарката на отвъдния свят и баща и, комуто принадлежат мъртвите ескимоси. Докато другите духове пълнят въздуха и водата, тя излиза изпод земята. По това време заклинателите са много заети. Можете да ги чуете как пеят и се молят във всяка къща, призовават духовете седнали в тайнствения мрак, в дъното на колибата, която е слабо осветена от мъждивата лампа. Най-трудната задача е да се прогони седна и тя е определена за най-могъщия заклинател. На пода на голяма колиба навяват въже така, че на върха да остане малка дупка, която представя дупката за дишане на тюлен. Край него стоят двама заклинатели и единият стиска в ръката си копие. Сякаш дебне край дупка на тюлен през зимата, докато другият държи въжето на харпуна. Третият заклинател седи на дъното на колибата и нарежда магическа песен, за да привлече там седна. И ето чуват я да се приближава под пода на къщата и да диша тежко. Ето показва се от дупката. В този момент я пробождат с копието и тя потъва отново бързо и разгневено, като помъква със себе си и харпуна, докато двамата мъже държат въжето с все сили. Борбата е ожесточена но накрая тя се откъсва с отчаяно усилие и се оттегля в жилището си в Адливон. Когато изтеглят харпуна от дупката, установяват, че е опръскан с кръв и заклинателите го показват гордо като доказателство за подвига си. Така седна и другите зли духове са най-сетне прогонени и на следния ден млади и стари празнуват събитието. Но все още трябва да са предпазливи, защото наранената седна е бясна и готова да хване всеки, който се намира извън колибата си, затова те носят на наметалата си муски, да ги пазят от нея. Муските са къщата от първата дреха, която са носили след раждането си. Ирокезите откривали новата година през януари, февруари или март. Времето варирало с празник на сънищата, подобен на обичая, който хороните спазвали в особени случаи. Празниците траели няколко дни, дори седмици наподобявали сатурналия. От Вигвам във Вигвам вървели мъже и жени предрешени по най-различен начин, като трошали и разхвърляли всичко по пътя си. Това било време на всеобща разпуснатост. Предполагало се, че хората не са на себе си и не отговарят за действията си. Затова много от тях се възползвали от случая да разплатят стари сметки, като напердашат омразни хора, като ги залеят следено студена вода и ги посипят с мръсотия или гореща пепел. Други грабвали разпалени главни и ги хвърлили по главите на първите срещнати. Единственият начин да се избягнат тези преследвачи бил да се сетиш, какво са си наумили да правят. През един от тези дни се извършвала церемонията с пропъждането на злите духове от селото. Облечени в кожите на диви животни, с ужасяващи маски на лицата, с покрити с черупки от костенурки ръце, мъжете обикаляли от колиба на колиба и вдигали ужасен шум. Навсякъде те изваждали огъня от огнището и разпръсвали с ръце жарава и пепел по пода. Вероятно всеобщото признание на греховете, което предшествувало празника, било подготовка за публичното пропъждане на злосторните влияния. Това бил начин хората да се освободят от моралния си товар и той да бъде събран и изхвърлен. През септември перуанските инки чествували празник, наречен си това, който имал за цел да пропъди всички болести и беди от столицата и нейните околности. Празникът се падал през септември, защото по това време започвали дъждовете, и с първите валежи имало много болести. Подготвяйки се за празника, хората постели на първия ден от лунния месец след есенното равноденствие. Гладували през деня, а когато настъпела нощта, изпичали груби царевични питки. Те били два вида: Единият се месел с кръвта на деца на възраст от 5 до 10 години, пускали им кръв между веждите. Тези два вида питки изпичали по-отделно, защото имали различно предназначение. За огощението всяко семейство се събирало в къщата на най-големия брат, а у нези, които нямали по-голям брат, отивали в къщата на следващия по степен най-възрастен роднина. Тази нощ всички, които са постили през деня, се къпели, и като вземали по мъничко от умесеното с кръв тесто, го разтривали по главата, лицето, гърдите, раменете, ръцете и краката си. Това се правило, за да се премахнат от тях всякакви слабости. После главата на семейството намазвал прага със същото тесто и го оставял там като знак, че обитателите на къщата са извършили своето церемониално измиване и са пречистили телата си. Междувременно върховният жрец изпълнявал същите ритуали в храма на Слънцето. Щом се покажело Слънцето, хората се молели и го призовавали да прогони всички злини от града, а после разговявали с изпечените без кръв питки. След като кажели молитвите си и разговеяли, което ставало в определен час, всички можели вече да обожават Слънцето. От крепостта като посланик на Слънцето излизал един инка с царска кръв бил богато облечен, наметката му била привързана към кръста, а в ръката си държал копие. Копието било накичено от край до край с пера във всевъзможни цветове. Те били прикрепени с златни пръстени. Той изтичвал от крепостта, надолу по височината и размахвал копието си, докато стигнал центъра на големия площад, където стояла златната, напомняща на чешма урна, използване за жертвоприношението на ферментиралия сок от царевица там го очаквали четирима други инка от царска кръв, всеки с копия в ръка и привързана към тялото на метка, за да могат да тичат. Вестителят докосвал с копието си техните копия и им казвал, че слънцето им нарежда да прогонят като негови пратеници злините от града. Тогава четиримата инка се разделяли и се затичвали надолу по четирите царски пътища, които водели извън града към четирите краища на света, докато тичали мало и голямо излизало на вратите на къщите си крещели радостно и щастливо и всички си тръскали дрехите, сякаш изтърсвали праха от тях и подвиквали «Нека си отиде злото!» Колко искахме този празник! О, Създателю на всички неща, разреши ни да преживеем още една година, за да имаме още един такъв празник, след като изтръскали дрехите си, те прокарвали ръце по главите, лицата, ръцете и краката си, сякаш се миели. Това вършели, за да прогонят злините от къщите си, Та да посланиците на слънцето да ги пропъдят от града. Така постъпвали не само по улиците, през които тичали тези пратеници, но навсякъде във всички квартали. После танцували и сред тях бил сам великият Инка. Къпели се в реките и на чешмите, като казвали, че болестите им ще ги напуснали. После грабвали факли, направени от вързана еканап слама, запалвали ги и си ги подавали един на друг, удряли се с тях и казвали, да си отиде всякаква беда, междувременно бегачите с копията стигали на четвърт левга извън града, където намирали да ги чакат други четирима инка, които получавали копията от тях и побягвали. Отнасяли тази штафета на разстояние от 5 или 6 левги и там бегачите си изкъпвали, измивали копията си в съответни реки и ги забивали като знак, че това е границата, зад която пропъдените злини не могат да се върнат. Всяка година, в определено време, гвинейските негри пропъждат дявола от своите градове при голяма тържественост. Факсим на Златния бряг, това годишно пропъждане е предшествано от 8-дневен празник, през който цари радост и веселие, хората подскачат, танцуват и пеят и е разрешена пълна свобода на сатирата. А злословието достига такава висота – че могат свободно да говорят за всички слабости, разбойничества и мошеничества на знатни и нисши, без да ги наказват, без дори да ги прекъсват. На осмия ден те погват със страховити викове дявола, тичат след него и го замерват стояги, камъни и каквото им падне под ръка. Връщат се, когато са го прогонили достатъчно далеч от града. По този начин го пропъждат едновременно от повече от 100 града. За да са сигурни, че няма да се върне в къщите им – жените измиват и изтриват всички дървени и глинени съдове, за да ги освободят от всякаква нечистота и от дявола. Един англичанин станал свидетел на обреди, състояли се на 9 октомври 1844 г. в Кейп Колст Касъл, на Златния бряг. Той го описва така. Тази нощ се изпълни ежегодният обред е прогонването на злия духа Бонсъм от града. Веднага след като урадието от крепостта оповести осмия час – Хората започнаха да стрелят с мускети из домовете си, извадиха навън цялата покъщнина, удряха стояги и с из всички ягли на стаите и така нататък, и крещяха колкото се може по-високо, за да изплашат дявола. След като, както си въобразяваха, го прогониха от къщите, излязоха на улиците, разхвърляха запалени факли, крещяха, пищяха, удряха една от друга яги, тракаха с стари тигани и вдигаха ужасен шум за да прогонят духа извън града, в морето. Този обред се предшества от 4 седмици пълно мълчание. Не е разрешено да се стреля с пушка, да се бие тъпан, хората да разговарят помежду си. Ако през тези седмици тоземците влязат в спор и вдигнат шум в града, отвеждат ги незабавно при царя и той им налага тежка глоба. Ако на улиците се намери куче или прасе, овца или коза, животното може да бъде убито или взето и предишният собственик няма право да иска някакво обещетение. Тишината е предназначена да измами Абонсъм, за да не е штрек, да бъде изненадан и подплашен и да избяга оттам. Умре ли някой по време на тишината, роднините му нямат право да плачат, докато не изтекат четирите седмици, случва се датата на годишното пропъждане на дяволите да се определя в съответствие с земеделските сезони. Така у народността Хол Того, Западна Африка, пропъждането се извършва всяка година, преди хората да започнат да ядат от ямсовата реколта. Вождовете викат жреците и шаманите и им казват, че хората трябва да започнат да ядат нов ямс и да се веселят, и че те трябва да прочистят града и да отстранят злините. След това злите духове, вещиците и всички злини, струпали се на хората, биват подмамени в снопове листа и пълзящи растения, завързани на върлини, които трябва да се отнесат надалеч и да се забият в земята по различни пътища извън града. През следващата нощ не бива да се пали огън и да се яде. На сутринта жените измитат огнищата и къщите и слагат изметеното върху счупени дървени чинии. Тогава хората се молят с думите – всички вие болести, които сте в нашето тяло, и ни мъчите, Днес сме решили да ви изхвърлим, при което се втурват да тичат колкото могат по-бързо по посока на връх Адаклу, удрят се по устата и крещят Днес навън, днес навън, всичко, което може да убие човека, днес навън, вие зли духове, днес навън. И всичко, от което ни болят главите, днес навън. Анло и Адаклу са местата, където трябва да отиде всяко зло. Стигнат ли до определено дърво на връх Адаклу, захвърлят всичко, което носят и се връщат в къщи. Когато приберели новите ямсове, жителите на Киривина, юго Нова Гвинея, пирували и танцували много дни и на видно място на специално издигнат за целта подиум, били изложени много скъпи неща като гривни, местни пари и така нататък. Щом празненството свършило, всички се събирали и пропъждали духовете от селото, като крещели, удряли по диреците на къщите и обръщали наопаки всяко нещо, под което би могъл да се притеи някой коварен дух. Обяснението, дадено от хората на един мисионер, било, че забавлявали и огощавали духовете и им давали богатства и сега било време те да си ходят. Нима не са видели танците, не са чули песните, не са се натъпкали с душите на ямсовете, не са получили душите и парите и на всички хубави неща, Сложени на подиума. Какво повече могат да искат, значи трябвало да си отиват. При народността, хо от Североизточна Индия жътвеният празник е най-големият за годината и се провежда през януари, когато хамбарите са пълни с зърно и хората, да използваме техните собствени думи, са пълни с дяволия. Те имат странната представа, че през този период мъжете и жените са толкова претоварени с порочни наклонности че за собствената сигурност на човека е необходимо той да изпусне пара, като за известно време даде пълна воля на страстите си. Тържествата започват с принасянето в жертва на три птици, един петел и две кокошки, едната от които трябва да е черна. Заедно с тях се принасят в жертва цветове от дървото палас, хляб от оризово брашно и сосамово семе. Даровете поднасят на селския жрец, който се моли през предстоящата година, те и децата им да са запазени от всякакви нещастия и болести и да имат на време дъжд и добра реколта. По някои места се молят и за душите на мъртвите. Предполага се, че по това време мястото е проникнато от зъл дух и за да се отърват от него мъже, жени и деца образуват шествие, което минава навсякъде из селото и всички носят в ръцете си пръчки. Сякаш подкарват дивеч, пеят дива мелодия, и крещят с пълен глас, докато се убедят, че злият дух сигурно е побягнал. След това започват да голяят и се наливат с оризова бира, за да изпаднат в състояние, подходящо за дивия разврат, който следва. Празникът вече се превръща в Сатурналия, през която слугите забравят дълга си към господарите, децата преклонението пред родителите, мъжете, уважението към жените, а жените всякаква представа за срам, деликатност и нежност, и се превръщат в побеснели вакханки. Хората от народността хо са тихи и издържани в поведението си, уважават жените си и са нежни с тях. Но по време на този празник, представите им сякаш временно се изменят. Синове и дъщери се гаврят с грубиянски език, с родителите си, родителите, са своите деца. Мъжете и жените заприличват почти на животни, които не обоздават любовните си склонности. Мундарите са брати и съседи на Хо, празнуват по подобен начин. Сходството с Сатурналия е съвсем пълно, тъй като на този празник господарите прислужват на масата на селскостопанските работници и на последните им се разрешава да се обръщат към тях, както си щат. Това е жътвеният празник. Завършекът на едногодишен тежък труд и кратък отдих от него, преди да се захванат отново с работа. У някои племена от Хиндукуш, също както при Хоймундарите, Мундарите, Пропъждането на дяволите става след жътвата. Смята се за необходимо, когато приберат последната реколта през есента, да пропъдят злите духове от хамбарите. Яде се някаква овесена каша и главата на семейството взема своя мускет и стреля в пода. Сетне излиза навън и се залавя да пълни оръжието си и стреля, докато не му се изпразни рогът с Барут. А в това време съседите му се занимават с същото. Следния ден прекарват в радостно веселие. В Читрал този празник носи наименованието гонитба на дявола. Индийските конди пък пропъждат дявола по време на сеидба, а не по жътва. По това време те се молят на Питер и Пено, бога на нарастването и придобиването от всякакъв вид. На първия ден на празника се прави грубо сглобена каруца от плетени клонки, сложени върху няколко клечки и вързани вместо за колела за бамбукови ролки. Жрецът отвежда тази каруца първо в къщата на потомствения вожд на племето, на когото се дава преднина при всички свързани с земеделието обреди. Там той получава по-малко от всички видове семена и по няколко пера. После обикаля с каруцата останалите къщи и от всяка получава същото. Най-сетне отвеждат каруцата на полето извън селото, придружават я всички млади мъже, които с все сили се бият един друг и въздуха наоколо с дълги тояги изнесеното по този начин, семе се нарича дял на злите духове, които развалят семето. Смята се, че те са изкарани извън селото с каруцата, а след като им оставят нейното съдържание, нямат повече оправдание да посегнат на останалото семе за посев. Жителите на О, Бали, който е разположен източно от О, Ява пропъждат периодично дяволите в широк мащаб. Общо взето, времето подбрано за пропъждането е денят на тъмната луна в деветия месец. Казва се, че когато дяволите са оставени задълго на мира, страната е топла и жрецът издава заповеди, те да бъдат насила прокодени. Иначе целият Бали ще стане необитаем. На определения ден хората от селото или района се събират в главния храм. На кръстопът се оставят дарове за дяволите. След като жреците изрекат молитвите, Рок призовава дяволите да си хапнат от приготвената за тях храна. В същото време няколко мъже пристъпват напред и запалват факлите си от свещената лампа, която гори пред главния жрец. Веднага след това, следвани от зрителите, те се разпръскват във всички посоки и вървят по улици и улички с вика: Вървете си, махайте се! Откъдето минат останалите по домовете хора, бързат с оглушително тропане на врати, греди и хамбари и така нататък, за да допринесат за пропъждането на дяволите. Изгонените по този начин дяволи побягват към сложената им трапеза, но там жрецът ги посреща с проклятия, които окончателно ги прокуждат от областта. Щом и последният дявол си е отишъл, топордията секва и следва мъртва тишина, която се запазва и на следния ден. Смята се, че дяволите много биха искали да се върнат в предишните си домове и за да ги накарат да си помислят, че Бали не е Бали – а някакъв пустинен остров никой няма право да се покаже от собственото си жилище в продължение на повече от 24 часа. Преустановява се дори обикновената домашна работа. Готвенето, например. На улиците могат да излизат само пазачите. По всички входни врати са накичени венци от тръни и листа, които предупреждават непознатите да не влизат. Състоянието на обсада се вдига едва на третия ден, но дори тогава е забранено да се работи на оризищата. И да се продава на пазара. Повечето хора продължават да си стоят в къщи, като убиват времето в игра на карти и зарове. Текидао, или всеобщото пропъждане на злосторните духове, се извършва в Тонкин обикновено веднъж годишно, особено когато е имало голяма смъртност сред хората, слоновете и конете в конюшнята на генерала или сред добитъка на полето. Защото отдават това на злосторните духове на хора, които са били умъртвени за държавна измяна, бунт или заговор за убийството на царя, генерала или принцовете и за да се отмъстят за изтърпяното наказание, те са се посветили на това да унищожават всичко и да извършват ужасни насилия. За да попречат на онова, което им подсказва суеверието, местните жители са въвели това текидао, като подходящо средство да се пропъди дяволът и да се прочисти страната от зли духове определеният за церемонията ден бил обикновено 25 февруари, един месец след започването на новата година, която се пада на 25 януари. Месецът, който го предшествувал, бил отдаден на гощавки, веселие и всякакъв вид всеобща свободия. През това време големият печат се пазел затворен в котия, с лицето надолу и така законът бил приспан. Затворени били всички съдилища, длъжниците не можели да бъдат залавени, дребните престъпления, кражби, побоища и избивания, оставали ненаказани, отбелязвали се само държавната измяна и убийството и злосторниците бивали задържани, докато големият печат не влезел отново в употреба. Злите духове били пропъждани при приключването на Сатурналията. След като навън излязат големи контингенти войска и артилерия с развени знамена и всички признаци на тържествена подготовка за война, Генералът предлага месо на престъпните дяволи и злосторни духове, защото по същия начин сред тях е прието да огощават осъдените на смърт, преди да ги екзекутират, като ги кани да ядат и пият, а после започва да ги обвинява на странен език, с странни букви и цифри, и така нататък за многото простъпки и престъпления, извършени от тях, като това, че са объркали земята, убили са неговите слонове и коне. И така нататък, за което заслужават справедливо да бъдат наказани и прогонени от страната. При това за последно предупреждение гръмват три големи топа, а сетне изпразват мускетите и всички урадия така че при техния най-ужасяващ шум дяволите да бъдат прогонени и хората са до толкова слепи, та са сигурни, че наистина и окончателно са ли накарали да побягнат. В Камбоджа пропъждането на злите духове ставало през март събирали и донасили в столицата парчета от щупени статуи и камъни, смятани за обиталища на демоните. Събирали толкова слонове, колкото можели. При пълнолуние изстрелвали залпове с мускетите, а слоновете препускали бясно, за да подгонят дяволите. Обредът бил изпълняван в три последователни дена. В пропъждането на демоните се извършва всяка година на последния ден от старата година. От двореца стрелят със сигнален топ, Отговаря му следващият пост и така нататък от пост на пост, докато се стигне до външната врата на града. Така демоните биват пропъдени крачка по крачка. Щом се извърши това, около градските стени връзват осветено въже, за да попречи на пропъдените демони да се върнат. Въжето е изплетено от троскот и е боядисано в редуващи се ивици червено, жълто и синьо. Ако може да се съди по остатъците от подобни обичаи у съвременните им потомци, сред езичниците в Европа е било нещо обикновено демоните, вещиците и злосторните влияния се пропъждат всяка година. При езичниците в Отяки, финска народност, в източна Русия, например, всички млади момичета от селото се събират на последния ден от годината или на Нова година, въоръжени с пръчки, чието краища са разцепени на девет места. С тях те удрят по всички ягли на къщата и двора с думите, прогонваме сатаната от селото. След това хвърлят пръчките в реката под селото и те, а заедно с тях и сатаната, плават надолу по течението към съседното, откъдето тамошните селени го прогонват на свой ред. В някои села пропъждането се извършва по друг начин. Неженените мъже получават от всяка къща булгур, месо и ракия. Отнасят ги на полето, запалват огън под борово дърво, сваряват булгура и ядат донесената храна, след като произнасят думите върви в пустоща, не влиза и в къщата, сетне се връщат в селото и влизат във всяка къща, където има млади момичета. Грабват момичетата и ги хвърлят в снега с думите. Нека духовете на болестта ви напуснат остатъците от булура и храната се разпределят между всички къщи, съответно на количеството, което са дали и всяко семейство изяжда своя дял. Според един вотяк от Малмишка област, младежите повалят в снега всеки, когато намерят в къщите, и това се нарича пропъждане на сатаната. Освен това, част от сварения булгур хвърлят в огъня с думите «О, Боже, не ни поваля из болест и чума, не ни оставяй жертва на горските духове», но най-древната форма на ритуала се спазва от вотяките от Казанска губерния. Първо по пладне се прави жертвоприношение на дявола. После всички мъже се събират, яхнали коне в центъра на селото и решават с коя къща да започнат. Когато този въпрос който често довежда до разгорещени спорове, бъде уреден, връзват конете си за оградата, грабват къмшици, тояги от липово дърво и снопове запалени клонки. Смята се, че запалените клонки най-много плашат сатаната. Въоръжени по този начин, те започват да удрят всеки ъгъл на къщата и двора, после затварят вратата и плюят по пропадения демон. Така минават от къща на къща, докато не го пропадят от всичките сетне възсядат конете си и излизат извън селото, като крещят диво и размахват във всички посоки тоягите си. Там ги захвърлят и още веднъж, плюят по дявола. Крамисите, друга финска народност, в източна Русия, пропъждат сатаната от жилището си, като удрят по стените с дебели липови тояги. Със същата цел, те стрелят с пушки, забиват ножове в земята и вкарват запалени трески в образуваните цепнатини. Освен това, прескачат огньове, като едновременно с това си изтръскват дрехите, а в някои области надуват дълги тръби от липова кора, за да подплашат сатаната. Когато той избяга в гората, замерват дърветата с част от сиренките и яйцата, приготвени за огощението. И до днес в християнска Европа е оцелял старият езически обичай с пропъждането на силите на злото в определени сезони от годината. В някои села, в Калабрия, например, месец Март, започва с пропъждането на вещиците. То става нощно време при звука на черковните камбани. Хората тичат из улиците и крещят «Март дойде!» Твърдят, че вещиците бродят през Март и затова обредът се повтаря всяка петъчна вечер от месеца. Както може да се предполага, древният езически обред е станал част от църковните празници. Навръх Великден албанските младежи палят факли от смолисто дърво, образуват шествие и ги размятат из селото. Най-сетне хвърлят факлите в реката с Вика. Ха, Коре! Хвърляме те в реката като тези факли, та никога повече да не се върнеш. Селените от Силезия вярват, че на Велики петък вещиците бродят наоколо и са способни да сторят големи злини. Затова, Фелс, близо до Штерлиц, на този ден хората се въоръжават с стари метли и пропъждат вещиците от къща на къща, от двор на двор и от конюшня на конюшня, като при това вдигат страхотен шум. В Централна Европа благоприятното време за пропъждането на вещиците е, или по-точно е било, Вълпургиевата нощ, на вечерието на 1 май, когато, както смятали, злосторната мощ на тези пакосливи същества достига връх. В Тирол, а и на други места, пропъждането на силите на злото по това време носи названието «изгаряне на вещиците». То става на 1 май – но хората са заети с подготовката му дни преди това. В някой четвъртък в полунощ се приготвят снопове борина, бучиниш, капиноподобен средиземноморски храст, розмарин и трънкосливка. Запазват ги, за да ги изгорят на 1 май мъже, които преди това трябва да са получили пълно опрощаване на греховете си от църквата. През последните три дни от април всички къщи се изчистват и опушват с плодовете на смрика и седевче. На 1 май когато удари камбаната за вечерня и започне да пада здрач, започва и обредът с изгарянето на вещиците. Мъжете и момчетата вдигат шум с камшици, звънци, тенджери и тигани, а жените носят кадилници, отвързват кучетата и те се штурат наоколо, лаят и квичат. Штом започнат да бият камбаните, запалват се вързаните на върлини снопове съчки, разпалва се и тамянат тогава започват да дрънкат с домашни звънци и камбани, бият тенджери и тигани, кучетата лаят и всеки трябва да вдига шум. И всред цялата тази топордия всички крещят, колкото им глас държи. Бягай, вещице, бягай от тук. Иначе лошо те чака сет не обикалят седем пъти около къщите, дворовете и селото. Димът прогонва вещиците от местата, където те се крият. Обичаят с пропъждането на вещиците във Вълпургиевата нощ все още се изпълнява или поне допреди няколко години се изпълняваше по много места в Бавария и сред Бухемските немци. Младежите от селата в планините Бьомервълт се събират след залез на някоя височина, особено на кръстопът и плющят с все сили в такт къмшиците си. Това пропъжда вещиците до там, докъдето се чува звукът от плющенето на къмшиците, и тези злосторни същества не могат да направят пакост. По някои места едновременно с плющящите къмшици на младежите в тихата нощ надалеч се разнасят протяжните звуци на пастирските рогове, които също са много добро средство за пропъждане на вещици. Периодът от 12 дни между коледа и богоявление е друго подходящо време за гонитба на вещици. Затова в някои части на Силезия по цяла нощ между коледа и нова година хората горят борова смола, за да може лютивият дим да пропъди вещиците и злите духове навън от къщите и стопанствата, а на бъдни вечер и на връх нова година стрелят над нивите и ливадите в храсти и дървета и завиват плодните дравчета със слама, за да попречат на духовете да им сторят зло. На връх нова година, т.е. на С.В. Силвестър, чешките младежи, въоръжени с пушки, се нареждат в кръг и стрелят три пъти във въздуха. Това се нарича застрелване на вещиците и се предполага, че то ги прогонва надалеч. Последният от свещените 12 дни е Богоявление или 12-та нощ. На различни места в Европа тя е подбрана като подходящо време за прогонване на силите на злото. Например, в Брунен, на Лозанското езеро, на 12-та нощ момчетата излизат и правят шествие. Те носят факли и вдигат голям шум с рогове звънци, къмшици и така нататък, за да подплашат двата женски духа на гората, штрудели и штретели. Хората смятат, че ако не вдигат достатъчно шум, през годината ще се роди малко плод. По същия начин в Лабружиер, кантон в Южна Франция, в навечерието на 12-тия ден, хората тичат из улиците, дрънкат със звънци, удрят показани и полагат големи усилия, за да произвеждат нестроен шум после при светлината на факли и разпалена борина, те организират страхотна топордия, разкъсващ тъпанчето шум, като се надяват по този начин да пропъдят от града всички скитащи се духове и дяволи. Глава ЛВИ – Изкупителни жертви за благото на обществото. Едно – Пропъждане на въплатеното зло. До сега се занимавахме с всеобщото прогонване на злото от категорията, което нарекох пряко или непосредствено злото от тази категория е незримо или най-малкото незабележимо за човешкото око и начинът да се отърве човек от него е най-вече да маха из въздуха и да вдига много шум, за да подплаши пакостливите духове и те да побягнат. Остава да приведем примери за втората категория – злини, които са въплатени в видими образи или, както се предполага, са се вселили в материален посредник и при прогонването той служи като средство да ги отдалечи от хората, селото или града. Всеки 7 години калифорнийските помо прогонват дяволите, при което те са представени от маскирани хора. 20 или 30 мъже се обличат в палячовски дрехи, намазват се като варварите с бои, а на главата си слагат съдове с катран и тайно отиват в околните планини. Те олицетворяват дяволите. На покрива на общината се покачва глашатай, и се обръща с реч към множеството. При оговорен от предишната вечер сигнал, маскираните слизат от планината, на главите им горят съдовете с катран и всичко е придружено от най-ужасяващите звуци и костюми, които умът на дивака е способен да сътвори при представенето на демони. Ужасени, жените и децата бягат да се спасят, мъжете ги приютяват в своя кръг и на принципа, че с дявола човек се бори с огън, размахват горящи главни, крещят, свирят, налитат отчаяно срещу мародерстващите кръвожадни дяволи и по този начин се представя страховита гледка, която предизвиква силен страх у стотиците на събрани жени, те пищят и припадат и се вкопчват в храбрите си защитници. Накрая дяволите успяват да се намъкнат в общината и най-храбрите мъже влизат в преговори с тях. В заключение на целия този фарс, мъжете събират смелост, дяволите биват пропъдени от общината и при страхотна шумотевица и звукови ефекти от привиден бой ги прогонват в планината през пролета, щом пораснали листата на върбите край реките, индианците мандани празнували своя голям межегоден празник и един от аспектите му е прогонването на дявола боядисан в черно човек, който представлявал дявола, влизал в селото от към прерията, гонел и плашел жените и играел ролята на бика в танца на бизоните, чиято цел била да се осигури наличието на много бизони през следващата година. В края на краищата го прогонвали от селото, жените го преследвали, като съскали и го подигравали, биели го стояги и го замервали с мръсотии. Някои от туземните племена в централен Куинсленд вярват в съществуването на злосторно същество на име Молонга, което обикален невидимо и ако не се изпълнят някакви обреди, убива мъжете и изнасилва жените. Тези обреди траят пет нощи и се състоят от танци, в които вземат участие само фантастично нарисувани и облечени мъже. На петата нощ Молонга, олицетворен от човек, намазан с червена охра и накичен с пера, в ръка с дълго копие с пера на върха, се втурва от тъмнината и сякаш се готви да прегази зрителите. Настъпва голяма възбуда, чуват се високи писъци и викове, но след привидната атака демонът се изгубва в мрака. През последната нощ от годината дворецът на камбоджанския крал се пречиства от дяволи. Боядисани като демони мъже биват преследвани от слонове из дворовете на двореца. Щом ги прогонят, размотават около двореца памучен конец, за да ги държи вън от него ако в някоя енория на Мунзерабат, район от Мисоре, в Южна Индия, избухне холера или едра шарка, жителите се събират и примамват демона на болестта в дървена статуя, която отнасят, обикновено в полунощ, в съседната околия. Нейните жители я предават по същия начин на съседите си и така демонът бива прогонен от едно село в друго, докато стигне до брега на реката и там го хвърлят в нея. Много по-често обаче пропъдените демони изобщо не се представят, а се приема, че съществуват незрими в материалния или видим обект, който ги отдалечава от мястото. И тук ще е по-удобно да правим разлика между инцидентни и периодични прочиствания. Да започнем с първите.